Привет на всички, здравейте, скъпи приятели, драги зрители, слушатели, радио, мечтатели, отново с нас! Огъркаст, вашите любими подкастери. Уоу. Моя милост, Мърдъркор и моя любим приятел, Нюк. Ау! Много ме кефи квалификацията, подкастери и начинът по който правиш лека пауза преди да обявиш, че задължително, сме подкастери. Задължително, задължително. Искам да оставя малко съспенс, хората да могат да си филнат с тяхна информация, защото очакват да се случва супер скорострелно, защото това ни е интрото все пак. Това сме го отработвали години, не просто дни, месеци, седмици или нещо такова. Години сме го отработвали и се очаква да ни е някакво супер флуен това нещо и много така естествено да се случва. И като направиш една лека пауза и хората са малко, а, тук защо направи тази пауза? Той искаше да каже нещо друго, може би. Просто се преквалифицираме, скъпи приятели. Ние просто сме в крак с модата, всички трендове са диктувани от нас и... Така както преди бяхме ваши любими кастъри, така сега сме ваши любими подкастъри. Това е, гайс. Това е еволюцията. Първо си кастър, после си подкастър. И накрая само пот. И вече ако си много... Ако си, да, в смисъл само пот или ако си някакъв много пък много добър кастър, може да станеш и надкастър. За момента с нашите няколко години пауза не сме надкастъри. Успяхме да стигнем само до подкастъри. Еми, добре. Те по-смяха между другото. Важен е позитивния. Важен е позитивния тренд, за да станем отново от подкастъри, кастъри и след това може да ставаме над кастъри. Но така, драги слушатели, този път в днешните ни теми ще си говорим, отново ще израдваме с някои безплатни игри, които... А, Осми епизод, приятели! Осми! Това два месеца! Майко! Това е най-дългата връзка, която си имам в живота ми. Шугувам се. Безплатни игри, Guacamelee в Humble Bundle. В Humble Bundle можете да си вземете Guacamelee до неделя, 19.5. Да знаете... Резко веднага да я взимате, като чуете нашия подкаст. Да, ако слушате този подкаст, спирате да го слушате и отидете да вземете играта, защото горе-долу до към 7 вечерта наше време нещо от този роче е безплатна. Така че не дейте да се бавите, да не я изпуснете. А другото нещо, което ви очаква напълно безплатно и щадящо вашия портфел, са Stories Untold в Epic Store, които са безплатни в момента, като част от... Константната вече няколко месечна кампания на Epic с раздаване на безплатни игри. Така че до 30 май да вметна да се вземете до 30 май, няма нужда да бързате много за нея, но няма значение. Така, в същината на нашия подкаст днес ще си говорим за A Plague Tale Innocence, която е mid-tier игра, която обаче е... Диди, ако те чуя какво кажеш това, която е много, много, много завладяваща. Просто от геймплея до хорора в играта. Няма, ще ви разкажем повече за нея. Да, няма смисъл да обявяваме. После ще говорим за World of Warcraft Classic, Rise of Azura и за блестящия нов трейлер, който видяхме, Safe Haven с Трал. Ще говорим за нещо друго свързано с Warcraft Universe, именно Hearthstone и последния adventure, който извадиха в Hearthstone, Dalaran Heist. Имаме нещо интересно от света на от света на Valve, Dota Underlords. Това е нов патент от тяхна страна, нов копирайт са файнали за това нещо, така че ще го разнищим и него. Драмата с BlizzCon, която не е нещо много ново, но пък не е минало малко под нашия радар и сега вече ще го разнищим и ще ви разкажем каква е драмата с BlizzCon тая година. И оттам нататък започваме да си говорим за Epic Store и за шитовете тая седмица, пичове, защото там няма седмица. Значи, ние не искаме да говорим за Epic Store, защото е пълен булшит. Обаче, нямаме как да не говорим за Epic Store, при положение, че те всяка седмица правят нещо много скандално. Така че, просто ще ви говорим сега за Outer Wilds, нов ексклузив за Epic Store, както и за мега сейла на Epic Store, който се случва в момента. Ще затвориме темата и нашия подкаст днеска с Sony плюс Xbox примирие. Не се знае какво е, обаче те пичове са решили да работят заедно Sony и Xbox, за да се справят с Sony и Microsoft. Sony и Microsoft
Чакай да го поправим в документа, защото някой го е написал по друг начин. И който много иска много бързо да ги говоря нещата, и аз ги говоря. Защото виж какво пиш тук, виж? Ето. Долу какво ми? Аз това така съм викал. Сони... Еми просто съм го копирал. Еми тогава не ме поправи, ако обичаш. Ще те поправям, защото е грешно. Sony плюс Microsoft, PlayStation плюс Xbox. Такава връзка не сте виждали и в най-големите мексикански сапунени опери, пичове. Ще разберете какво става въпрос на края на нашия подкаст. И така, обявяваме началото на нашия подкаст. За безплатните игри казахме, вие си знаете. Да, това мога да го скипнем. Скипваме го и направо се гмурваме в A Plague Tale Innocence. Чудесно. Благодаря. Очаквах да кажеш нещо по въпроса. Аз не мога да кажа много по въпроса, защото знам супер гига мега малко за тази игра, освен че Шон Бигин участва в не разработката като разработчик, защото той не е програмист или нещо такова, но участва в създаването на играта. Даже трейлър, който мога да видите на играта, е озвучаван от него. А той е един наш любим актьор от един наш любим сериал. Капа. Не ние любим сериала. Но актьора е много готин, аз много го харесвам. За него, съжаление, умира във всички филми и сериали, в които играе така преждевременно. Но какво се прави? Единствената продукция с Шон Бин, където умира в нея, която е тъпа, е този сериал. Окей. Okay. Схвана ли? Не. Единствената продукция, в която Шон Бен умира, която е тъпа, е този сериал, който не се кефиме на него, но капа. Да, бе, ама смисъл, той не е играл само в някакви хитови филми и сериали, не ли? Ама е умирал само в тия филми, които са яки, братле. Бате, той умира навсякъде. Той буквално... Литерали. Той буквално... Човек, преди някакво време гледам някакъв филм с него. Мосет, как се каже, филма за какво ставаше въпрос, нямам никакъв спомен. И филма почти свършва, примерно има, да речем, 10 минути до края на филма. И аз викам, о, мъга, това ще е някакъв филм, в който то не умира, и почвам да се хайпвам, смисъл, направо не знам какво се случва. Викам, как мога това да се случи? Скандал. И накрая пак умря. Да, 100% няма как да не умре, братле. Anyways, да. А пак и тело, A Plague Tale Innocence е игра, която изключително интересен сетинг има, развива се в някакъв такъв средновековен сетинг във Франция, където е ударила здраво чумата и вие поемате контрола върху едно младо момиче, което трябва да се грижи за малкия си брат и да я преведете през инквизицията, която търси малкото дете, и през огромни орди от чумави мишки. И тия чумави мишки, врато, те са навсякъде. Те изригват от земята като вулкан. И през цялото време трябва да се притесняваш, защото ти виждаш тия мишки какви са. Те са направо... Бате, представи си го само вулкан от мишки, момче. Те са ужасящи, вратле, защото играта е толкова дарк, че има някаква ситуация. Има една ситуация в играта, в която, в смисъл, не спомням много, просто казвам някаква ситуация, в която трябва да преминете през един пъзел, и пъзел е, че трябва да заведете едно прасе, вратле, в един хамбар и да убиете светлината в хамбара, защото това е единственото нещо, от което се страхуват мишките. И като убиете светлината в хамбара и мишките директно, човек, се засилват и го изяжат това прасе за 5 секунди. Има прасе, няма прасе. Майко, това е по-дарк от трети епизод, т.е. ми сезон, бе, момче. Човеко, но е... Извратено е това. И е супер, супер филмарско, супер напрегнато е през цялото време. И играта е направена много, много качествено от гледна точка на този хорър елемент, където бягаш от нещо, срещу което не мога да се биеш, а именно тия мишки. Единствен начин, по който трябва да минаваш, нали, покрай тях, като изпълняваш тия пъзели, свързани с това да си набавяш светлина от някъде, за да не могат да те докопат. В същото време трябва да бягаш от инквизицията и в същото време трябва да заведеш, нали, своя малък брат на безопасно място и да се скриеш. Схемата е, че в тая игра историята е на толкова високо ниво и е толкова добре представена, че
най-смотаните квестове в историята на игрите, ескорт квестовете, са направени, са направени интересни и завладяващи. Така че тая игра е много, много... мога още много да говоря за нея, но честно да ви кажа, най-добре е вие да се поинтересувате и да разберете за какво става въпрос в A Plague Tale Innocence. Защото ако имате жажда за една от тия синглплеер игри, които изживяването ви на вас като играч, като участник в историята, за вас е много важно, то това е играта, която ще ви направи нещо. Не знам на... Как се казва тази игра? Senua's Blade? Или как и беше името? Ще сетиш ли? Не, абсолютно не е никаква идея за каква игра говориш. Hellblade Senua's Sacrifice, която също е беше много популярна игра. Има някакъв такъв подобен фил от гледна точка на колко си инвестит в историята и колко реални са персонажите. И супер контраста между това, едни деца, братле, да трябва да се оправят с някакъв ебахти хорора, също допринася за много яката атмосфера на цялата игра и просто ще си кефите, ако се кефите на такива хорор игри. Така че, чекнете я. Ти имаш ли нещо да добавиш за A Plague Tale? Не, аз нямам какво да добавя, освен факта, че съм много щастлив от това, че се случват такива неща. Това, което дискутирахме, мисля, че беше предния епизод, е, че състоянието на сцената, на гейминг сцената в момента не изглежда някакво супер готино, не изглежда някакво супер обещаващо, но пък има такъв тип проекти, които ти вдъхват доверие, вдъхват и надежда. И се радваш, че са се случили без да трябва да има такова натоварване, като микротранзакции и разни други такива... Не, не. Такива глупости, които просто са по една или друга, по един или друг начин малко бейна на нашето съществуване в днешно време. Просто плащаш цената и играеш играта. Това е. И само... А тя дори не е чак толкова скъпа, между другото. Смисъл... Мисля, че 45 евро е. Нали, не е AAA да, заглавия, на... не е AAA цена с 60 евро в price tag, но е на mid-tier, нали... място, където с... Да, това ще тя кажа. Цената на Double A заглави си е на... И играта е с такова качество на графиката, да кажем. Но ако трябва да сме напълно честни... Графиката няма, не е ключовото в тази игра. Това не е ключовото и те много умело успяват да завъртат фокуса от друга гледна точка, така че графиката да няма чак такова значение и когато, нали, не се пускаш в изпипването на някакви такива супер полишнати неща, да, то цената на играта, нали, влиза в някакъв по-приличен прайс так от сорта на 45 евро. А само искам нещо да добавя и то е, че играта избухна. В смисъл, В Twitch е в топ 10 игрите, в които се гледат в момента, поради простата причина, че това е едва ли не мерилото за комерциалност на една игра, колко е популярна. Така че това, че в Twitch е супер голяма, е много голяма изненада за мен, защото в топ 10 на Twitch игрите, които са синглплеер, влизат само мега заглавията. God of War, Red Dead Redemption 2, примерно е такива неща. И следващия момент имаме A Plague Tale Innocence. В смисъл, която е едно ниво под тях, но е качествено заглавие. Пробайте. Следващото нещо, за което си говорим, драги слушатели, е World of Warcraft. Една изключително близка и сърцераздирателна тема за нас, която този август ще ни направи много заинтригувани да се впуснем отново в мъката на това, което е World of Warcraft Classic. Warcraft? Окей, правилното ми произношение на английски сега как е? World of... Не, но World of... Warcraft. Ето, на 27 август, здрави зрители, слушатели, радиомечтатели, отварят сървърите на WoW Classic, дългоочаквания Classic сървър, в който ще можем да играем до 60 левел и да правиме... това, което нашите праотци 2005 година са правили,
с всичките неудобства, които WoW Classic доставя. Какво ти е отношението към класика, приятеля? Аз съм мега хайпнат. Ми, за мен, принципно, ако трябва да съм откровен, за мен е това, което беше WoW-а, беше WoW Classic и след това Burning Crusade. Там нататък всичко останало, включая и Wrath of the Lich King, който е така един от по-харесваните също така експанжени. Но включая Lich King-а и всичко след него, WoW-а тръгна адски надолу. Адски надолу тръгна. Ако мога да избирам, бих играл The Burning Crusade, защото за мен това е най-добрата комбинация от класик плюс ново съдържание. Защото пак имаш смисъл да седиш в стария контент, който... Тоест, класик контента, още имаше неща като нужда да грайндиш, имаше неща като различен тип атюнменти и така нататък и така нататък, които правиха играта много по... много по-трудна, правиха много по-изнервяща в някаква степен, защото трябваше да направиш това, трябва да направиш онова. Не беше просто един такъв фейс рол, който вървиш напред и всичко се случва. Трябваше да си ходиш до инстанциите, трябваше да събираш супер много год, за да си купуваш маунтове, да си купуваш летенето, да си купуваш това, да си правиш онова и така нататък. Имаше някакси винаги какво да правиш, докато сега всички мои приятели, които продължават да играят играта, влизат веднъж на ден или веднъж на няколко дни за по няколко часа, правят някакви дейлита там, правят някакви супер кежуал рейдове и някакви инстанции, които всичко ти е с един файндър и като цяло са такива, ами то е доста тъпо, аз нямам някаква идея за какво го правя. Но стария контент, не знам, много по-ангажиращ беше и много повече те караше да играеш. И от тази гледна точка беше много по-дълбок. И като история, и като сякаш направа, имам чувство, че почнаха да ги правят много по-набързо, много по-така да изкарат някакъв контент и да се случват някакви неща. И лично аз съм развълнуван, ще се върна на 100% за ванилата, за класика. Колко ще игра, не мога да кажа точно, но със сигурност ще се върна и ще прекарам някакво време в Азерот отново, докато си левувам най-вероятно някакъв гном рок. Cool. Аз ще изкажа едно непопулярно мнение в случая, което е, че WoW Classic е обречен на забвение след точно 6 месеца. От гледна точка на хората, защо, които... Защо да е непопулярно? Смисъл, това е доста очаквано като цяло. Смисъл, е окей, да, аз може би го виждам като непопулярно заради огромния брой хора, които са супер, супер много хайпнати за класика. Да, ама той хайпа е до време. Просто ще се върнеш, малко ще поиграеш и видиш, че въпреки, че това е същата игра, нали, от гледна точка на това, че се връща към класика, какъвто е бил, ще видиш, че това е същата игра, която няма нищо общо с играта, която си играл. Нито хората ще са същите, нито годините ни ще са същи, нито разбирането ни за играта ще е същото, така че просто ще се върнем към нещо, ще поиграя малко, ще ни удари носталгията, ще си начешеме красата и ще спреме да играем. Да, да. Това е което ти споменам повечето от нещата, които исках да кажа, но става просто за това, че първо World of Warcraft Classic, ако си спомням правилно, за да кача 70-ти левел, когато аз започнах да играя, което беше... 60-ти левел е класика. Само да се доизкажа, ако обичаш. Когато качих 70-ти левел на Burning Crusade, си спомням, защото аз тогава започнах да играя. Аз не съм играл класик mm-hmm. никога. На мен би ми било интересно да играя класик и даже бих се върнал в World of Warcraft, за да играя класик, за да видя какво е положението там и по какъв начин се усеща играта. Но аз, за да стана 70-ти левел на Burning Crusade, ми трябва около месец и половина човек, а тогава бях ученик и имах цялото време на света върто да правя квестове и да гриндя и да правя всичките тия неща. А после, за да започна въобще да райдвам, беше такава мъка, човек. Никой не иска да те вземе. Да, пъгове за Карзан не се получаваха. Нали? Аз просто казвам моето мнение от едно време, това, което аз съм усетил. Никой не те взима, успяш да намериш някаква гилдия, която всичките сте някакви прошлеци, вратле. Влизате в Карзан, убивате 4 боса, вратой, и се мъчите после на
някакъв бос и не мога да го бутнете супер много време. И това едно време ми беше окей. Нямах. Беше ми забавно, беше ми интересно. Обаче с времето сега в момента аз не мога да го отдела това време. И най-вероятно за мен прогреса в World of Warcraft Classic до 60-ти левел, доколкото съм наясно от 55-ти до 60-ти левел е pure grind. Няма какво да правиш квестове, там няма смисъл, просто трябва да ходиш да биеш мобове. Ще ми отнеме, кой знае колко време може. Не мисля, че е така. Човек, сигурен съм, че ще ми отнеме мега много време да стея на 60-ти левел. Да, то за... Значи, само да вметна, че ако помна правилно, може и да съм в грешка, но ако помня правилно, като излезе Burning Crusade, вече левелинга на класика беше нърфнат, т.е. беше по-лесно. Даже е било по-лесно тогава. Т.е. сега, да, сега класика да дигнеш от първи до 60-ти левел, може би ще ти отнеме същото време като от първи до 70-ти левел след като излезе Burning Crusade. Аха. Може да съм, пак може да съм в грешка, може да не, да не помна правилно нещата, но при всяко едно положение левелинга ще е много тегъв. Аз спомна, че преди като играех и примерно до 60-ти левел ми беше над 2 месеца. Аз дигах по левел на ден понякога. Има са моменти, в които съм дигал по левел на 2 дни, според зависи нали съответно от това колко време съм имал да отдела да играя. И беше много тегаво. Инстанциите бяха всяка една инстанция по над 1 час. Имам спомени в Dire Mall колко сме се лутали и колко сме се мотали, майко мила. Там, леле, че човек там... Там човек има толкова... Аз няма да ходя в тази инстанция, между другото. това ти оказвам, че там няма да се върна. На класика, Dire Mall, не. И от някъде нямаше. Се пулват някакви импове, братле, който нямаш идея какво се случва. Не ми говори, скандално е, някакви импове, някакви... Не искам да се сещам за Dire Mall, просто... Такъв лабиринт са старите инстанции и там около Molten Core и Blackwing Lair тия... Човек! Където влизаш в инстанцията, пък трябва да минеш инстанцията, за да отидеш към рейда. О, мъгъл, човек! Аз първия път, когато влезах в Molten Core, ама нямам предвид в... Всъщност не, първият път, когато влезах в Black Rock Mountain и някой ми показа как се стига до Black Rock Depths. Човек, бях... С гайдове в YouTube. Какво? Въртиш се по някакви неща, слизаш по някаква... някакъв чейн, братле, слизаш надолу по някакъв железен чейн. Ако си мъртъв, само мога да вземеш квест там. В смисъл, ако не си мъртъв, не мога да видиш NPC-то за някакъв квест, който беше... Мисля, че за влизане в Molten Core. Не знам, братле, беше скандал. Да, мисля, че точно на Tillman квеста за Molten Core беше с NPC-то, което е преди това, там на чейна, на скалата по средата. Но скандално, в смисъл... Много интересно, много е завладяващо. Факъния класик е наистина нещо, което би могло да събуди у хората желание да играят лол, защото в момента това, което представлява лола, не буди желание да го играеш. Аз играх BFA миналата година, за известно време. Човек, за един месец... Това не ти го подарихме за рождение? Да, вие ми го подарихте за рождение, вече съм ви благодарен. Два месеца, братле, два месеца... Мина всичко, което може да се мине. Аз два месеца, братле, направих всичко, което може да се мине, първо. Направих такъв gear score, какъвто, нали, мога вляза навсякъде в общи линии, освен да правя митик Удир, който беше най-големия рейд по това време. И в общи линии играта беше толкова неблагодарна, братле, въпреки че ми даваше толкова много, че ми беше напълно безразлично, братле, за това, което правя. Човек, едно време, като отидеш на някакъв рейд, дори на рейд, не става просто само за инстанции, като отидеш на някакъв рейд, и боса като ти пусне син предмет, който ти апгрейд и ти откачаш. То беше ебати хайпа, омаг. Бутнахме боса, пусна ми син предмет, дето ми е апгрейд на моя зелен предмет. О, да, да. Човек, абсолютно скандално. Абсолютно скандално беше. Имаше... Как да го кажа? Имаше цена гиера, който имаш по тебе. А не, като сега отиваш някъде, взимаш някакъв легендарен предмет, който го апгрейдваш там и става някакво фейс рол и... Просто няма, загуби се смисъл в това
да ходиш по рейдове, да събираш предмети и да таковаш. На класика, като видиш някой на ванилата, като видиш някой с Thunder Fury, ти не знаеш какво се случва, човек. Ти седиш и го гледаш, той си викаш, той е бога. Какво? Това някой е, да не би да каза Thunder Fury, Blessed Blade of the Windseeker. Това е шефа на боса на Blizzard, брато. Скандално беше, скандално беше. Това даже и на Рата, т.е. на The Burning Crusade, като видиш някой с Thunder Fury, ти си, о, мъга, той е скандалджия, смисъл, това е... Thunder Fury беше... Нямам думи. Беше човек в... Weapon, ако помниш, да, ако помниш Nihilum бутаха... как се каже тази инстанция с Illidan, мамка му? The Black Temple. Okay. Бутаха The Black Temple с Thunder Fury на Кунген. Да, Кунген, да. Танкваше Thunder Fury, докато не смени с... Братвата от първия бос ли беше или нещо друго? Мисля, че беше братвата от първия бос. От първия бос в ТБЦ. С което той смени Thunder Fury-то. Защото Thunder Fury-то с тия прокове, които биеше Lightning в АОЕ. Да, правеше агро на криповете. И беше скандал. Е, батенце. А сега човек... Сега взимаш някакъв мега, супер, дупер, гига, легендарния артефакт уепън, който е най-лудата работа на планетата. Излиза новия експанжен и в рамките на 14 секунди след като си изпълни първия квест, вече го заменяш с някакъв зелен предмет, който е около 17 пъти по-добър. Да, да, да. В общи линии, мисля, че хората ще... Само вметна, на ТБЦ хората почнаха да си сменят... класи гиера, вече като почнаха макс левел инстанции и макс левел рейдове да ходят. 60 левел гиера се ползваше маса време напред. Факт. Като говоря за ендгейм гиера, не говоря, нали, за просто някакви обикновени предмети, но ендгейм гиера от класика почна да се сменя доста нататък в играта, а не просто от първите квестове, които минаваш. Ако трябва да резюмирам това, което си мисля за класика, е, че много хора ще се върнат. Ще избухне и ще умре. И ще видят какво е, защото класика е безмилостен. Там няма out-top gaming. Пускаш го там да бие и това е. Там трябва да цекло на нещо. Поне квестинга ще е фън, според мен. Обаче... Не. Обаче, еми, тайна, но... Може би ще... Добре, може би ще е предизвикателен, така да го наричаме, не фън. Да, да. Човек, като стигнеш СТВ, с Dragon Tord Vale, като стигнеш... GG. Там квестинг няма. Гайс, ако не знаете за какво става на въпрос, там е едно безкрайно PvP. Има някакви хай-левел герои, които ганкват всичко наред. От едната фракция и от другата фракция. И просто е мелей и се надявате вашия сервер да има повече популация на вашата фракция. На фракция, да, фракцията, която играете, за да може те да ганкват другите, а не обратното. За да може все пак да направите някакви квести, защото там е скандал. Ако си спомням правилно, тези първите квестове, които се изпълняха в Stranglethorn Valley, бяха нещо, което ти е достатъчно от 33 лева и после да граниш 2-3 лева, за да мога да отидеш горе в Booty Bay и да почнеш да взимаш квестове от там, братле. То първите квестове бяха убий 30, това убий 30, това убий 30 от другото. А, така. Ходи после да убиеш шефчето на тия, които до сега избиваше. Не, хубаво е, братле, аз мисля да се пусна, но не знам докъде ще ми страдат, нали, те за занимавам. Това и може би никой да няма да стигне. Да. Но си мисля, ще видим, времето ще покаже. Ако се събере на някаква групичка, вери, брато, има шанс. Малко е вероятно да се събереме, брато, защото аз подозирам, че вие ще искате да играете хорди. Не, боли ме въобще какво ще играя, братле. Мога и аз първо играх Alliance, не знам нали знаеш. После... Не знам, не. Играх... Нямах идея, че си играл Alliance. Ама аз играх в... Аз ще играя Alliance със сигурност. Кеате. Ако помниш ли го това, Кеате Волт. По-много, беше... аз почнах в... Не мога след как се казваш първи. Преди Кеатето имаше друг. Но няма значение, просто това е нещо, което няма да се сета никога, дори да се опитвам сам. В Кеатето, знаеш какво играх? Дранеи Шаман с Тухендър. Как Дранеи, те са на ТБЦ? Ама аз играх на ТБЦ. Аз наистина почнах да играя на Burning Crusade, братле. Аз не съм играл в Питва. Аз играх, значи, на класика, на ванилата, като беше, съм играл само в пиратки. И първия ден, в който то мисля, че беше нещо от рода на 17 януари, 27 януари, нещо е такова,
Деня, в който излезе TBC, аз почнах да играя в Blizzard-ските сървъри. Аз? Това ми беше на мене повратния момент. Да, като излезе да бърни крузет, почна в Blizzard. Да, да, същия ден, в който излезе, и то по абсолютна случайност. Просто събирах парите, тогава събрах парите, купих си го. И някакви хора ми казват, еми той излезе новия експанжен, аз съм такъв, е гайс, смисъл, ебавате ли се, аз тъкмо събрах, примерно събирам 3 месеца пари да си купа играта и сега ми казвате, еми той излезе на новия експанжен, трябва да дадеш още 60 лева за него и аз съм такъв, what the fuck, guys? Аз почнах да играя World of Warcraft, може би около един месец преди The Burning Crusade, почнах нали в free сервера и, и тогава просто я направих Druid и после реших да подсъкам, да видя дали ще ми хареса, а при това съм виждал само някакви пичове, където го играта и ми се струваше мега лудницата, братле. И си викам, аз ще пробвам, нали, да видя за какво става въпрос. И на Burning Crusade играх на кятото Wind Fury Shaman с 2 Hander, братле. Знаеш лудницата. И бях с тая братва, която падаше от Терон Горфинд в The Black Temple, ако не се лъжа, Горхал падаше от него. Или нещо от сорта. Ми... И бях мега, братле. Нямам и бях се много надъхал. И после следах да играя в нормалния Blizzard-ския сервер. И първото нещо, което видях, братле, беше бех тия мейджови стафове, където спомняш, че имаше на Burning Crusade PvP стафовете, където бяха едни червени, братле, с топчески кристал. С кристала. А, така. Виждам и тия неща. Става, дето се върти около него кръгче. Точно така, точно така. Е, това нещо го виждам в Оргримар на центъра, братле, и си викам, леле, това нещо е съвсем различно, братле, какво, къде попаднах. И оттам, братле, 5 години down the drain. До като не излезе катаклизъм бях, нямах живот. Добре, че преди това имах някакъв социален живот, защото тогава свърши. Мене социалният живот ми почна, не знам, като бях на вече 21 години, примерно. Преди това, човек, не исках да ме занимават с нищо. Само, в смисъл, само не само лол, но мене, между другото, първата ми хардкор игра, която съм играл по 16-18 часа на ден и съм се разцепвал да игра, беше Diablo 2. Аз в лола, примерно за... В рамките на около 5 години, които съм играл лол, сумарно на всичките герои, които съм имал, имах над 2 години игрово време. В смисъл, аз играех много, но смея да твърда, че Диабол съм играл повече, отколкото съм играл лол. Молодец. Просто като знам колко часове съм прекарвал в Диаболто, жалко, че няма някакъв тракер, който да ми сметне всички герои, които съм имал и къде какво се е случвало, но предполагам, че на Диабол, примерно, за 3 години съм направил 2 години игрово време. Много играх. Диабол много играх и до ден днешен си ми остава любимата игра. Но както е... Носталгиката баца е хубава като дари и така. Кефи. Много се отплеш. Да, ма не, това беше хубаво, защото аз се забавлях, докато си го говорим за доброто старо минало. То това е, че се забавляваме, нали, ама... Времето се тече. Трябва да продължаваме напред, че да, времето минава. Слушай, Сапи, чакай, ще ви маркираме супер набързо следващите две точки от нашия подкаст, а именно 8.2 влиза в ефект скоро. Не съм сигурен дали излезе вече или не, беше не, още на PTR-а. В смисъл на PTR-а го има със сигурност, Райса Фажара, където можете да експлорвате двете нови... зони в BFA, това са Мекагон и Назжатар. Главната действаща единица в случая е Назжатар, където се помещава кралица Ажара, която ни е позната от историите по Warcraft, как се каже, War of the Ancients. Ако се сещате и сте чели книжките по World of Warcraft, горещо ви ги препоръчвам. Най-яките фентези книги, които съм чел от Warcraft, да кажем, вселената, са War of the Ancients. Правилно ли си изразих? Може би да. Ста. Добре, та готиното на Назжатар е, че е хем е подводна зона, хем имаш тази Куина Жара, която е
някакъв, има някакъв супер монопол върху цялата зона и примерно отиваш при нея, където се намира и, и правиш наклона черта рут или наклона черта спид и тя директно те убива, братле. Не, по, не позволява да се базикаш с нея въобще. И... Добре, това е, това е готино, готино, което съм. И... Тя ще е естествено последния боз в случая. Те са кодирани вече нещата, хората са ги разиграли файловете на Райса Фажара и са разбрали, че нали, тя ще е последния бос в общи ли. Ето, това се очакваше. Оп. Това се очакваше. Казва, че Нажатар е хубава зона. Хората, които са по-запознати с World of Warcraft. Бат, тия неща нямат никакво значение. Но, но хората ще си ги видят, че си ги играят, никой, никой не отдреме за това. Това, което реално трябва да дискутираме, това, което има значение, е трейлъра, брато. Big deal. Защото това аджаба е нещо, на което всички нас ни пука за него, защото е епичен. Защото не е свързан с аз, играта. Аз между другото, да, между другото, Blizzard според мен просто трябва да спра да правят игри. Тая компания абсолютно откровено казвам, трябва да си признава, няма да липсва на никой, ако спрат да правят игри. Whatever. Те се изчерпаха вече това, което правят. Без да искам да обидя нито един от техните фенове. Това е мое мнение. Пак споделям, че този подкаст го правим, за да споделяме нашето мнение, което изключително много ще се радваме, ако е различно от вашето и вие споделите вашето мнение с нас. Но игрите и продукцията, която изкарват Blizzard последните години, не струват нищо. Няма да липсват на никой в днешно време. На мене няма ми липсват, айде така да го кажа. В днешно време, ако Blizzard спрат да правят игри, обаче трябва да отидат да правят синематици, филмчета и разни други такива, които да са CGI неща. Защото World of Warcraft филма беше доста слаб, ако трябва да сме честни. Обаче, какви синематици правят тия хора? Майко, мила! Ау! Това е абсолютен скандал. Аз да го гледам този синематик и съм като... Не знам, като... като някаква ученичка в магазин за... Не знам какво, какво са такова ученица. Бомбони, примерно. Рокли, сета, за обувки. Откачих, викам, леле, пълно лице, човек. Скандал. И гледам моя, моя Вер Трал, го гледам как е някакъв фермер и си викам, баце, ти си намерил утопията, е това идилията, момче, да си фермерче, да си един... Едно обикновено селско момче, да си гледаш там посеви и така нататък и да не ти дремена за нищо. Обаче изведнъж дойде нашето друго верче, Саур Фанки, вика, баце, развалям ти, развалям ти утопията, идва да се биеме. Това, това е много тъпо, между другото, че така се случиха нещата, за, за Трал става въпрос. Обаче, обаче много ми стана благо. Седа и го гледам, викам, гледай го, гледай го, седи и си гледа и си гледа посевите, си има една градинка, баце. И си го представам си себе си в... в тая роля след хикс години вече. Факта не беше ли много нацепен, как си имам? Е, аз няма съм толкова нацепен съответно, нали, въпреки че ми се ще и така искам да, да изглеждам като него и да имам така братва и да си я сложа на, на работа и да кажа, еми, ще се бие явно. Да, е. Нали, няма проблеми, тук е едно братвенце, дето е само острието му е 74 кг. И едно малко братва бием андес. Да, едно малко братва имам с него спа. За трейлъра беше скандален. Но... трейлър супер много ме изкефи. Имаше много въпроси, които остават след трейлъра. Защо всъщност са пратени тия асасини към Трал? Защото очевидно тия асасини не бяха пратени да го убият, защото на всички е ясно, че някакви това, два тъпи рога няма да убият Warchief-а на ордата, дето е някакъв ебати изпечения биткаджия. Бил е там в слейв питовете и какво ли още не. Ако някой си е мислил, че тия, че тия два рога ще... ще успеят да убият Трал, еми... Орайт, смисъл. Съжалявам, че тук що беше разочарован от, от факта. Но... няма... как да го кажа? Поне на първо, поне на първо време не са ясни мотивите. Най-вероятно е било като, като провокация да се накара Трал да се върне в войната, да се присъедини към редиците на тия, които, които воюват и бла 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 бла. Но това е без значение. Ще разбереме все пак, тази история ще се развие. Най-вероятно ще бъде нещо доста по-плоско, отколкото, отколкото всички спекулации в интернет са и всички тия фен теории, които се развиват и хора вече са написали някакви три тома книги само от трейлера, как се развива историята и спекулации и така нататък. Което накрая ще бъдем разочаровани, след като вече видим Blizzard точно какво са измъдрили, след като Мецен напусна
Както е, това са пак други теми, в които влизам. Не трябва да се пускам това. Трейлъра е скандален. Само това искам да кажа. Да, даже да. Като този подкаст, като го приключиме, този епизод и ще отида да си пусна трейлъра пак да го гледаме. Така, защото е мега. Трейлъра наистина който е... Играе, който играе WoW, дано си изкефи на съдържанието. Искрено го пожелавам, дано Blizzard, нали, направят нещо, което да си струва. Но който като мене и като моя приятел Ники не играе активно WoW, със сигурност си изкефи на трейлъра, защото трейлъра беше много добре, много добре направен. Синематика е зверски. Ево. Единственото нещо, което като въпрос излиза за мен от този трейлър е трябва сега шаманише или warrior, защото носи two-hander брато, two-hander братва и нали го беха напуснали the spirits have left him. The spirits left him, така че няма, може би няма да е шаман и ще стане някакъв ще си купи от стора на Blizzard микротранзакция за class change, така че вече ще just warrior, е така. Не се отнема да се очуда за това нещо. Anyways, де, хубав, много хубав трейлър, наистина, красив, прелестен. Имаше в Reddit една много интересна картинка, която демонстрираше как тая графика, която е, нали, зверски пререндерната, факт, зверски пререндерната, обаче как тая графика може да представлява основа за WoW, нали, 2.0, в смисъл то са в момент това какво 8.0, нали, да кажем, което е той експанжън, обаче имам предвид... Просто искаш да кажеш World of Warcraft 2. Да, новия World of Warcraft с апдейтната графика, която все още е вярна на стила на Blizzard и на стила на вселената, но е просто нещо, което не е актуално през 2005 година, братле, защото графиката дори с някакви малките подобрения, които има в момента, все още е някаква... Но... Ами това е игра от 2004, смисъл. Ами има някакви подобрения, ама нищо особено, братле. Те нищо какво му приха. То има подобрения, ама той енджин си остава братле. Такъв... Да, да, да. Ремодели и така нататък. Апгрейдват асети, увеличават полигони и така нататък, но тия неща са малко като да си носиш едно скъсано яке, което го имаш от 40 години и просто му слагаш кръпка тука, кръпка там. Нали, върши работа това нещо, обаче не е такава каквато, ако отидеш да си купиш ново яке. Добре, това е за новия да. Експанжен и за това... Не, но... Нещо, което трябва да вметнем между другото, което аз ще трябва да си призная тук, че си го приордърнах, за съжаление. Blizzard правят 15 годишно юбилейно издание на колекционерско издание на World of Warcraft, в което ще има статуя на... Не Саурфанг, мамка му, на този огнения бос, как се казваше? От Molten Core боса. Рагнарос? Да. Ми забравих, просто излезе ми, гледи как ме гледа с едно такава, какво правиш стояне? Тя още един път, ако се обърнеш, ще е напуснала. Човек, готова беше да разкачи клавиатурата и да ме замерсне. Само че толкова много я обича тази клавиатура, че нямаше да рискува да се случи нещо и затова просто се спря. Okay. Но да, има статуя на Рагнарос, която изглежда много готино, принципно. Има някакъв, примерно, маус-пад, някакви принтове, значка на Ониксия, още нещо там, забравих какво беше, и 30 дни геймтайм. И това нещо в момента го има по различните магазини, може човек да си го преордърне, ако иска. Не ви агитирам да го правите, не си мислете, че това е някаква скрита реклама, просто споделяме, че това нещо се случва и ако ангела ви е слаб като моя, най-вероятно ще налетите да си го купите, което е доста жалко за вас. Добре. Защото са малко пари на вятъра, ама живи здрави. Добре, радвам се за тебе, че ангелът ти е слаб. Не дей. Следващата тема, е която на супер бего ще засегнем, е Hearthstone Dalaran Heist. Какво означава това? Blizzard след... Това означава грабежи в Dalaran. Грабежи в Dalaran. Факт. И грабежа в Dalaran всъщност не е в посока Dalaran, а е в посока... джобът на обикновения Hearthstone потребител. Какво имам предвид, драги слушатели? Сега, скамас?
адвенчерите в Hearthstone, които са излизали до сега, винаги са били, как да ги нарека, нещо като мини експанжън. Какво значи това? Имаш едно крило, в което имаш няколко боса, които трябва да победиш, и това крило, когато го победиш, получаваш картите, които седат за това крило. Ти реално си подобряваш колекцията с карти, които са изключително, нали, напълно нови, няма откъде другаде да ги вземеш, и стандартно цената на тоя... Аз никога не съм си го купил с пари, първо си призная. И второ, цената на всяко крило след първото, което винаги е безплатно, е 700 голд. 700 голд в общи линии означава една седмица цяла да правите daily квестове без да правите нищо друго. Повече. Седмица и половина, в която да правите daily квестове без да правите нищо. Чакай, то не е ли по 40 на голд на квест? Или аз съм между 40, 50, 60 беше преди. Сега малко са ги дигнали, има шанс да ти дава и някакви по-големи квестове с по 100 голд, примерно, някакви е такива. Така че има шанс, нали, по-бързо. Да кажем средно седмица и половина. Да, грубо. Седмица и половина трябва да грайните всеки ден Hearthstone, за да може да си позволите едно крило. Иначе може да си го купите с пари. И вие на... А колко крила са? 5 крила, мисля, че са. 5 крила са, да. Първото е безплатно. В общи линии вие трябва да грайните месец и половина или 2 месеца, за да може да си го позволите това нещо, този контент, като този контент не дава никакви награди, които не можете да си ги вземете другаде, освен customization, който е такъв картбек, нали, за картите. Oh my God. Смисъл, дава ти да бустери, нали, картпакове, които са от текущия expansion, който е какво беше името? Rise of Shadows. Така че този адвенчър, който е синглплеер адвенчър в Hearthstone, не ви дава абсолютно нищо ново, което не може да си намерите някъде друге, така че единствената причина, поради която бихте го играли, е ако се кефите на самия контент, на самото съдържание, което под тази му форма беше пускано в последните няколко експаншъна, но беше напълно безплатно. Беше напълно безплатно. Можеше да го играете това нещо и хората си го цъкаха с голямо удоволствие и Blizzard го релизваха, за да си хайпват играта. Обаче са решили този път вместо просто да направят, нали, нещо за хората готино, са решили и да грабнат некой лев от него, ако може, нали, ако е възможно. И са гейтнали контента зад кентите, които трябва да плащате. За да купите целият експанжен, трябва да платите, целият адвенчър трябва да платите 20 евро. В общи линии, което според мен е за нещо, което не ви дава абсолютно нищо уникално, е цена, която не си заслужава, освен ако не се кефите на синглплеер адвенчъра, който ви предостави Blizzard с това нещо. Което не мисля, че също не мисля, че си заслужава много. И не ме кефи това нещо, въртле. И си личи, че е кеш граб това нещо. И окей, хората искат синглплеер неща в Hearthstone, защото играта е смотана и поне в синглплеера можеш да се надяваш, нали, на това, че твоите карти са по-щупени от тия на босовете, да те извади и ако паднеш срещу компютъра, нека си не е чак толкова гадно от това да паднеш срещу някой, който му е лъкнал от другата страна и ти е извадил и топ деква нон-стоп, само някакви смотани неща и ти прецаква цялата игра, въпреки че и ти имаш страхотен кърв, обаче той има по-добър от твоя. Просто е shit heist. Hearthstone shit heist. Точка. Това ми е мнението за последния адвенчър, който пуснаха. The biggest adventure ever. Така наречен от Blizzard. Ако имаш нещо да кажеш, кажи или да продължавам. Не, аз тази игра не е игра, абсолютно не ме интересува. Служил си ми черта преди доста време и това просто ми потвърждава, така затвърдява ми мнението, че не е трябвало да се занимавам с тази игра и съвсем резонно не се занимавам с нея. Добре. Нещо ново величествено се случва в кулоарите на Valve. Valve регистрираха нов копирайт, нова марка, която се казва Dota Underlords. Какво по дяволите е това? Ще каже Стоян, или по-скоро ще поспекулира Стоян.
Да, ще спекулира Стоян, защото за момента не мога да кажем нищо. Няма никаква официална информация, просто както знаете, има такива хора, които следят патентите в гейминг средите и гледат дали, примерно, Activision ще направят някакъв нов патент, Blizzard и така нататък. И в случая хората са забелязали, че Valve са регистрирали като патент, като търговска марка на Dota Underworlds. Разбира се, почнах веднага спекулациите, какво може да бъде това, дали това ще бъде ребрандинг на Artifact, дали ще бъде Dota 3, образно казано, дали ще бъде нещо друго. За момента предположенията и гадаенето не спират, не секват постоянно, но ако трябва да сме честни, ако трябва да сме откровени, вероятността да видим Dota 3 под името Dota Underworlds, изключително, изключително малка. Вероятността да видим Artifact да бъде ребрандиран като Dota Underworlds в общи линии още по-малка, предвид факта, че те си казаха, че Artifact-а се провали, Artifact-а не е това, което трябваше да бъде и не е това, което те искаха и очакваха да бъде, така че те ще работят над промяна по Артефакт, но те вече имат това IP, те вече имат тази интелектуална собственост създадена, няма никакъв смисъл да се опитва да ребрандират, да се опитва да правят каквото и да е такова. И реално двата основни канала, по които за момента хората работят и за момента хората спекулират тях, са или VR проект, който да бъде интродюснат към индекса, който Valve наскоро обявих и който ще бъде шипван, както споменахме там, края на юли месец или края на юни месец, нещо от този род. Тоест VR игра, VR experience, VR нещо, каквото и да бъде. Или другия вариант, това, което лично аз предполагам, че има доста по-голяма вероятност да бъде, е мобилна игра. Мобилна игра от вселената на Dota, дали това ще бъде някакъв порт за AutoChess, защото знаем, че вече има мобилен AutoChess, който е само за Китай, и Drodo Studio по принцип бяха обявили, че ще работят в колаборация с StarLadder, които са руска организация, руска или украинска, мисля, че са руска организация, която се занимава с организация на турнири, но с тях на помощ Drodo Studio щяха да издадат английска версия на Dota AutoChess за телефони. Искаш ли така само нещо? Пък... Извинявай за прекъсването. Заповядай. Извинявам се за прекъсването отново. Наистина беше много грубо. Обаче, мисля, че AutoChess излезе в Early Access в Play Store. Знаеш ли? Или... Не, нямах никаква идея. Абсолютно ни най-малка представа. Ето ти го казвам. Точно с тия картинки. Нали знаеш тази картинка, където е в AutoChess-а, в Дотата, човечетата как изглеждат? Да, да, да. Буквално, да, да, братле, точно е това нещо е в... То е това, в смисъл, това е мобилната версия. И има вече човек, направи се я. Има AutoChess за мобилни устройства. Напълно е възможно. Ами, има 7 AutoChess за мобилни устройства, само да кажа. Хората са директно са се фърлили яко, врато. И в отделните, всяка версия, примерно, линията се казва, в едната се казва Flaming Mage, в другата се казва Fire Mage, в другата се казва Mage of Fire, примерно. супер, ще иде това. Обаче, да, AutoChess я има вече, така че не мисля, че въобще го направя това, знаеш. Да, да, ясно. Принципно това е една от спекулациите, така да го кажем, и аз не мисля, че ще се случи точно това, но аз ако трябваше да залагам, щях да заложа на някакъв вид Dota мобилна игра. Предвид факта, че Valve изключително много тачат китайския пазар, знаят какъв потенциал е това и буквално 99% от усилията, които Valve полагат за Dota, са свързани с това те да удовлетворят желанията на китайците. Valve, образно казано, въобще не им дреме за некитайската си аудитория. Въпреки всякакви мрънканици и всякакви неща, които са си изляли от хората за това, че трябва да се промени еди кое си, еди що си, в общи линии Valve слушат само китайците и Perfect World, които са китайския съдружник на Valve, за да издават играта и за да се случват неща там.
изключително, изключително грозно газолизане се получава от тяхна страна спрямо китайците. И точно това е причината, поради която аз мисля, че ще направят продукт, който да е насочен основно за китайците. Разбира се, ще бъде достъпен за целия свят, но най-вероятно Dota Underworld, за съжаление, ще бъде мобилна игра. Искрено се надявам да бъда опроверган и в крайна сметка моите притеснения да не бъдат оправдани. Но факта е такъв, че най-вероятно просто ще продължат с това таргетиране на китайския пазар и ще издадат мобилна игра. Не знам ти дали си съгласен с моето мнение, дали според мен, имаш други наблюдения. Двете най-големи спекулации са за VR-а и за мобилната игра, човек. Така че... Ами, VR-а, по принцип, е нещо, защото... Те казаха, че ще бъде съществуващо IP едното и другите две ще бъдат отделни. Тоест, от трите VR продукта, които те ще издадат, трите VR игри, които ще издадат, едната ще бъде по вече съществуващ продукт. И имаше спекулации. Team Fortress, Left 4 Dead... Portal, Half-Life и така нататък, обаче нито една от тия не правят особен смисъл, няма особен сенс те да правят това нещо и реално Дотата е най... може би логичното, ако ще е нещо, което те да направят за VR, по един или друг начин, без значение какъв точно ще бъде продукта, но не знам, аз лично мисля, че ще бъде мобилна игра. Ами да... ще видим, ще се радвам да съм в грешка, защото... не искам мобилна игра, крайно много не ме интересува мобилна игра, докато VR е нещо, което има много по-голяма вероятност по един или друг начин да се докосна до него в някакъв момент, отколкото мобилна игра. Това... добре, какво нямат Valve, братле? Да се замислим от Major... нямат мобилна игра. Нямаш ви мобилната игра. Да, факт, смисъл, дайде да го оставим това на страна сега и да спекулираме за някакви неща. Те имат FPS, братле, два на брой. Така. Нямат лутър шутър обаче. Така че... FPS-ите са им повече от 2 реално. Добре, какво имаш предвид? Да кажем... Portal... H1Z1... Portal, Team Fortress, Left 4 Dead... Нямат лутър шутър, CS... факт. В смисъл. Да, стих се за всичките примери, които ги изреди. И аз обаче... така, нямат лутър шутър, което е едно от нещата, които са популярни в момента, така да ги наричаме. Какво друго нямат? RPG нямат? Може ли това да бъде RPG? Може ли да бъде нещо подобно на на Diablo или на Witcher? Не знам. Не. Кой знае? Проблема с тия неща, с RPG-тата става въпрос, че качествените RPG-та са невероятно мащабни проекти. Тук не говорим за просто някаква синглплеер игра от рода на Half-Life или нещо такова, което не ме разбирайте погрешно, сами по себе си Half-Life игрите са отново изключително мащабни проекти с много мисъл за тях, много инвестиция на време, много талант и така нататък, но RPG-то, за да бъде качествено, RPG-то просто е толкова мащабно нещо и изисква толкова много мислене, работа, проектиране на нива, проектиране на кое, т.е. дизайниране на нива, дизайниране на квести, дизайниране на система за левелване на героя и какво ли още не. Просто RPG-тата са мега мащабни неща. И момента от регистрирането на една търговска марка, било то Dota Underworld, било то каквото и да е, до момента на обявяване на играта и момента на излизането на играта, това са някакви години. Тоест, ако те сега вече, нали, е разкрито, че Dota Underworld се случва и хората започват да спекулират за това нещо, те ако обявят, ето, правиме RPG, което ще е Dota Underworld, това ще са минимум още 3 години разработка. А според мене, с това образно казано, този soft announcement, този announcement по невнимание или без значение, както искаме, мога да го класифицираме, те обявяват нещо, което ще излезе много по-скоро. Cool. Може и да е просто... Тоест нещо не толкова мащабно, така да го кажа. Нещо доста по-семпло и нещо, което те ще могат да издадат в рамките на следващите 6 месеца най-много. Човек, знам какво ще е това. Dota 2 точки Underworlds. Човек, Underworlds е в множествено число. Това ще е
мултиплеер игра. И понеже е Underworlds, това са хора, които се целят, които не могат да има повече от един Underworld. Значи, ще има един Underworld. Обаче много хора, ще е King of the Hill. И ще е Battle Royale, брато. Аз... Представяш ли си Dota Battle Royale? В момента, братле, е тук залагам, че това ще е Battle Royale. Але... Аз между другото съм склонен. Аз съм склонен да заложа, че няма да е Battle Royale. Но ще ми е много интересно да направят моба Battle Royale. Ето вече има, ама. Ама тя умря. Кое? Battle Ride Battle Royale. Battle Ride Battle Royale аз съм малко. Обаче ще умря. Човек, Battle Ride не е. Не ми е най. Как да го кажа? Не ми е топ дефиницията на моба. Въпреки че да, спада в този жанр, но Battle Ride е много различна игра от всичко останало, което имаме. Тя е. В смисъл, моба е мултиплеер онлайн Battle Arena, което е дефиницията на Battle Ride. Но мобите като визия, като геймплей, които сме свикнали да виждаме, са малко по-различни от Battle Ride. Не знам дали си съгласен с мен. Аз разбирам какво имаш предвид, защото... ама то няма логика, братле, в жанра на моба, който е 5 vs 5, нали, като League of Legends, Dota и така нататък, да паднеме нещо като смисъл. Каква ще е разликата, нали, с това, което е Battle Royale на Battle Ride? Смисъл същото е, просто... Не, разликата, че... Не съм съгласен, защото разликата е така, ти имаш айтеми в Dota-та и League of Legends или там, която искаш игра, имаш опцията за различни скил билдове, имаш таланти, имаш и левелване на героя, имаш прогрес на героя. Тоест доста по-RPG-лайк са нещата, докато в Battle Ride там е малко по... Как да го кажа, малко по-CS. Влизаш и това са ти нещата, които имаш на разположение, оправи се. Fair enough. Малко по-класически Battle Royale, където героти не прогресира. Докато в Dota и всякакви други такива игри самия, освен че, нали, намираш, да речеме, че ще имаш лутбоксове или честове или whatever там, каквото ще е, в които ще имаш различни предмети, с които да си, примерно, да си намираш Octarine Core, да си намираш Manta Style или whatever. Освен тия предмети и самия герой ти прогресира. Cool. Ти като почнеш в началото имаш едно ability, после две, три, така. Хипотезите могат да са безкрайни, драги ми слушатели. И затова мисля, че на този етап единственото нещо, което мога да ви кажем, е, че Dota 2. Underworlds идва в следващите няколко години. Никой не знае какво ще е. Това е. Идва скоро във Valve. Дай да караме нататък, че ми някакъв. Не, аз искам само да вметна, че ако някой има някакви предположения, които са различни от нашите, или пък ако имате предположения, които съвпадат с нашите, чувствайте се поканени да ги споделите тия неща в коментари. Било то под видеото в YouTube, било то където си намерите за добре. Иди така. Следващата тема е много драматична. Става въпрос за BlizzCon и за това, че BlizzCon успяха да направят драма извън BlizzCon. Те дигат левела вече. Това не е BlizzCon, който познавам от миналата година. Това е BlizzCon на ново ниво. Не е вече хора. Това е BlizzCon за телефони. Не е въпроса, пичове, дали имате телефони, а дали си давате данните от телефоните на трети страни, не, за да ги използват, за да ви рекламират неща. По-друг. Това е въпроса. Въпросът е... Баш това е. Кажа си за схемата, каква е. Не знам, смисъл... По-скоро това е еволюцията на въпроса, продължението на Don't You Guys Have Phones. Така би го окачествил аз, защото те видяха, че се загробват супер сериозно с този въпрос и решиха да замажат положението, като го усърят още повече. Черешката на тортата. Да, буквално преди се бяха напикали, а сега се насраха и по лицата, разбираш ли. Кай са две изречения, всъщност какво се случва, братле? Кай са две изречения? Всъщност това, дет се случва, е, че решиха от Blizzard да направят достъп до BlizzCon, не с физически билети, както беше до сега. Първо, че дигнаха цената на билетите, нали? Това е едно на ръка.
първо, че дигнаха цената на билетите и второ, реших, че достъпа няма да се случва с физически билет, който отиваш на място, сканира ти кода и си влизаш и се чувстваш бос. Ами този път ще се случва на нашите толкова, т.е. на техните толкова любими телефони, защото очевидно всеки в модерния свят трябва да има телефон, който да го използва за... за Blizzardски апликейшен, Blizzardски игри, всичко, което е свързано с Blizzard, трябва да телефонови да си го ползвате за Blizzard. Това вече не е просто на английски казано това phone или iPhone или Samsung phone или каквото и да е. Това е Blizzard phone вече, guys. Смисъл, стегнете се, в коя ера живеете. Трябва да имате телефони, трябва да ни давате достъп до тия телефони. Това, което направиха, пуснаха билетите за BlizzCon да са само в кавички онлайн, т.е. те да бъдат само през апликация на вашия телефон. И въпросната апликация, първо, че е супер бъгава, и второ, че ви иска всякакъв тип пермишени за достъп. Иска ви достъп до камерата, достъп до аудиото, достъп до снимките, иска ви достъп до живота. Вие трябва да си споделите с въпросните създатели на тази програма, трябва да споделите вашето съществуване, за да могат те да ви таргетират, както каза Ники, изключително много по-добре с техните безкрайни реклами, да предоставят информация на трети лица и не знам си още какво, нали, всякакъв такъв тип глупости. А реално това, за което ще ви трябва въпросната програма, е да ви покаже един PDF на билета, който така и така трябва да бъде сканиран неговия код на входа на BlizzCon. Абсолютно същото нещо, което се случваше с физическите билети. Сега трябва да го направите само, че през телефона си. И затова трябва да дадете всякакъв вид достъп на създателите на програмата до вашия телефон. Значи, и хората естествено изроптаха за това нещо. Абсолютно с право. Са, нали, факт е, че първо, това е оверсайт от страна на Blizzard. Най-вероятно. Защото те не могат да си позволят да гасат през месец пожари, при положение, че в последния им репорт нали, пред инвеститорите и пред аукционерите стана ясно, че across всичките им игри играчите им са паднали за последното 3 месече с между, мисля, че около 3 милиона или нещо от сорта. Мисъл в милиони печали. Доста съжалявам това да го чуя, че само с толкова малко цифра. Мисля, че 3 милиона бяха, или 8, смисъл. Те са малко далечни двете цифри, ама просто нещо ми остава в главата. Сега ще кажа 3, защото да не излезе, че е прекалено много и мраза Blizzard. Факт е, че те имат сериозни проблеми в момента и... нямат нужда от още една такава драма и просто някой не е доразбрал за какво става просто в тази компания и решението отново е дошло най-вероятно от някакъв high-level executive. Второ, тази програма... от Activision. Най-вероятно. Второ, тази програма не е задължително, че ще ви осере живота, но е възможно. Overstatement е всичкото. Но това нещо, че ви искат тия неща и че в... програмата, аз четах история за нея преди около 2 седмици или нещо такова, за това, че има, нали, в техния Terms of Service, че, нали, те имат право да споделят вашата информация с трети лица, цел, нали, информация за ремаркетиране, за пускане на реклами и така нататък, което е нещо напълно стандартно, защото тая апликация няма абсолютно никакъв друг. Няма абсолютно никаква друга функция, освен това да ви държи билетите. В смисъл, това е. Държи ви билетите и ви праща информацията на някакви други хора. Те как ще правят пари? Какво значи това, че билетите са ти на тази апликация? Това нещо може да се прави с PDF Viewer, нали? В смисъл, сваляш си факъния PDF, оправяш го и това е. Точно там идва проблема, реално. И не се знае дали тая апликация е зловредна или каквото и да е, обаче потенциала това да е така е единственото нещо, което веднага накара хората да се впуснат в напълно оправдан хейт за тая концепция, която BlizzCon решиха да... Activision Blizzard решиха да направят за следващия им BlizzCon и ще видим те как ще реагират. За момента няма апдейт на това нещо. Не мисля, че са го дискантинил, нали? Че са го спряли това нещо. Не, това според мен е нещо, което няма да бъде спряно, нещо, което няма да бъде адресирано по някакъв крайен начин.
и просто ще си танкнат отново целият то хейт, който ще бъде излят върху тях и ще се надяват акциите да ни паднат с още 60%. Което, да я знам. И са, аз нямам против да се случи. Добре, който е достатъчно тъп да отида на Blizzard с своя телефон, вероятно заслужава да му вземат данните, ако най-лошото. Би ли отишъл на BlizzCon? Бате, естествено, че бих отишъл на BlizzCon. Ама... Знаеш ли, беше ми много голяма мечта едно време. Не ми е мечта, ама бих отишъл. Като играех WoW много активно, събирах, даже имах моменти, в които събирах пари, да отида там и покрай StarCraft-а, защото там, нали, все пак са финалите на тяхното световно и така нататък, и така нататък. Но в днешно време толкова различно ми е мнението и за компанията, и за този форум, който те организират, че откровено казвам, дори да имам възможността, не съм на 100% сигурен, че бих отишъл на BlizzCon. По-скоро бих дал тия няколко хиляди лева, които бих отишъл на ще са необходими за... Не знам, аз бих отишъл на International със сигурност и може би на някаква екскурзия или нещо от сорта, нещо, което да... Cool. Или примерно на 5 турнира някакви големи Dota турнири. Буквално съм сигурен, че парите, които биха ми били необходими за BlizzCon, ще ми покрият поне 3-4 други турнира в Европа. Но както и да е, нали, това отделна тема за разговор, толкова за BlizzCon-а. Смятам, че видим какво ще се случи, ще следиме темата, едва ли ще има някакво по-сериозно развитие, но имайте го предвид, че ако сте решили да ходите на BlizzCon, купили си билети през апликацията и не сте обърнали внимание точно какво пише, като сте приемали условията, еми, ето това е. Това е нещо, което се случва. Следващата тема, която ще дискутираме, е една игра, която беше краудфъндната, т.е. те платформи като Kickstarter, Indiegogo и така нататък. И е поредната игра, която придобива статута на Epic Store Exclusive, именно Outer Wilds. Може ли да ни кажеш малко повече за тази игра? Значи, Outer Wilds е една игричка. Аз само се наложи за малко да стана. Не знам точно колко каза за нея, но това, което... Казах просто, че е краудфъндната и че е в Epic Store. Ами, Outer Wilds не е някаква, кой знае каква, колко яка игра. В смисъл, това е, може би, AA заглавие в най-добрия случай. Игричката не изглежда зле. Игричката е... има интересен външен вид. Приятна такава анимационна графика и представлява... Те да знам и аз. Нещо като RPG, в което се разхождате и с един голям свят със своето самолетче, експорвате го и така нататък. Мютвам се за малко да знаеш. Нямам много, много така големи впечатления за Outer Wilds, но най-любопитното за играта е, че така имаше доста коментари свързани с... разработката на една игра покрай Outer Wilds, защото пичовете я финансират в FIG, която е тази платформа за финансиране на такива проекти, които са за всякакви неща, но самия FIG е много интересна платформа, защото от една страна в един проект има хора, които участват в него като хора, които купуват самия продукт, а от друга страна има хора, които участват в проекта като инвеститори в проекта. Което какво означава? Че когато си инвеститор в проекта, ти очакваш, след като си дал някакви определени пари, после да черпиш дивиденти от тях, след като този проект направи печалба. И причината, поради която това е нещо важно, е защото когато се направи една такава продажба и има инвеститори замесени в цялата работа, каквито са хората, които си купили, нали, дял, да го наречем, от Outer Wilds през FIG, информацията за това на каква цена е било направено прехвърлянето на Outer Wilds от
обикновен Kickstarter или по-скоро обикновен краудфунд проект към Epic Store Exclusive, ще стане ясно, защото това е информация, която трябва да бъде дисклозната на FIG, които трябва да дисклознат на своите инвеститори, които ще ликнат веднага информацията за това, за какво става въпрос и колко пари са дали Epic Store, за да имат Outer Wilds в тяхната платформа. Като ексклузив. Много интересно беше това, че те са направили initial краудфандинга и е бил успешен, започнали са работа по това нещо и по някое време пичовете са свършили парите и са направили партньорство с някаква друга компания, която избрах името, американска, в която те са влезли в партньорство, за да добият допълнителни фондове, за да направят, нали, допълнителни средства, за да доразвият играта и да направят финализирана. В крайна сметка, иначе шанса е тая игра въобще да не се случи, ако не им стигнат парите. Нали. Трябва да има накрая работещо екзе, което да пуснете и да играете играта. Ако няма такова нещо, само няма игра. Epicstore.exe И накрая, най-вероятно, просто все още не са, дори да... Аз почти съм сигурен, че не съм им стигнали парите до края или поне са били вече на издихания и на газове са движили този проект. Са се вкопчили в тая възможност, в тая сламка, която им е била подадена от Epic и те са им дофинансирали проекта, за да се случи това нещо. Естествено, хората, които са краудфандали проекта, са супер бесни за това нещо. Коментарите и техните фидбеци по интернет са напълно очевидни. Въобще, повече не ме занимайте. Писна ми и така нататък от тея епик цигани и това, което правите. И имаше една много интересна дискусия за това. Добре, какво е по-добре за тая игра? Нали, ако трябва да сме, нали, Devil's Advocate, какво е по-добре за тая игра между тези две опции? Играта никога не се случи, при положение, че супер много хора са дали вече пари за нея, или играта да бъде Epic Store Exclusive? Кое е по-доброто? И като ексклюзивитета, пак трябва да кажем, че той е до време. В смисъл, той не е за цял живот, той е, да речем, за 6 месеца или една година. Смисъл, да, точно така. И след това ще бъде налични в другите платформи, но факта е, че това най-вероятно ще е една година ексклюзивитета в Epic, защото това е стандартния период за ексклюзивити в Epic Store. Но това нещо е позволило на играта да бъде създадена. И сега и да бъде завършена. И тук идва момента, в който трябва да си кажем, нали, това е по-малкото зло Епика, или тази игра е трябвало въобще да не се случва. И то е някаква шибана ситуация, в която разработчиците Mobius Digital на Outer Wilds са се озовали след някакви години на работа по тази игра и те, ако са се видели в безисходица и те са им подали сламка Epic, ебата ще я грабнат веднага. В смисъл, никой не може да ги... Не мога да ги упрекваме за това нещо. Да. Естествено, тъпо е, че са пребани всички хора, които са си направили... Ама не бе, в крайна сметка те ще получат рефънд, ако го поискат. Те са обявили, че всеки, който иска рефънд, ще го получи този рефънд. Ама... Не знам. Пак влизаме тук в тази дискусия, има ли значение платформата, няма ли значение платформата. Аз съм на мнение, че ако ти си краудфъндал някакъв проект, ти си го краудфъндал този проект заради проекта, а не заради това, че ще мога да го играеш в Steam или където иде. И според мен, въпреки че е изключително неприятно, в крайна сметка тия хора просто трябва да приемат фактите, че са такива и да кажете ми, да, окей, в смисъл, тъпо е. Но ще го танкнеме това нещо в името на това да играеме играта, която искаме и да съпортнеме все пак тия хора, защото ние сме го направили, ние сме повярвали в този проект и искаме да видим този проект да бъде завършен и да имаме възможността да го играем. Всъщност, това, което можем да ви кажем в момента е, ако ви е интересно да обърнете внимание на Outer Wilds и какво представлява играта, изглежда, че Open World, мистерия RPG-like, такъв геймплея за някаква система, слънчева система, която е
трапната, която е затворена в таймлуп. И вие най-вероятно ще трябва да се намерите начин, като в The Day After Tomorrow, да прекъснете таймлупа и да излезете от схемата. Може би е интересна игра, може би е завладяваща с готин геймплей, с готина визия. И е жалко, че трябва да си говорим за нея в светлината на нещо като Epic Store ексклюзивитет в случая. Но, какво се прави? Жалко и нямащо значение по едно и също време. Не знам, аз мисля, че се преекспонират нещата в крайна сметка, въпреки че не мога да кажа, че съм по какъвто и е начин фен на Epic Store, на ексклюзивитета и така нататък. Пак казах, хората са подкрепили играта, защото искат да играят играта. Не мисля, че платформата е най-определящото. Fair enough, fair enough. И Epic на това залагат. Случая, нещо друго, което Epic правят в момента и което беше прието с... На широко дискутирано. Широко дискутирано и беше прието с така разнородни мнения от хората. Защото то има толкова много връзки и значения това нещо, а именно Epic Store Mega Sale, който в момента е наличен и още един месец ще бъде наличен. Това нещо е толкова взаимосвързано с един куп неща, че различните хора нямаше как да не го приемат по различен начин това нещо. И първо да кажем това какво представлява Epic Store Mega Sale. Това представлява период от един месец, в който Epic Store прави зверски намаления на своите игри. В общи ли... прави 10... Добре, чакай малко сега. Значи всяка игра, която е над $15 или регионалния еквивалент на 15, получава $10, кажем пак за долари, $10 дискаунт. Отстъп. Ако имате игра, ако се продава игра, която е $15, с дискаунта от $10, тя става $5. Значи това са 66% дискаунт на игра, която full price е $15. Което е мега. И това са на игри, които не са някакви стари игри. Това са игри, които са излезли тая година. Което е... Без значение, в смисъл това са всички игри, които спадат в тази категория, да са над дадената сума. Абсолютно, и са част от Epic Store, нали? И това нещо... Точно така. Е много интересно. Не е необходимо да са ексклюзивни, просто да ги има в Epic Store. Точно така. И интересното на тази... на това намаление, всъщност е нещо друго. Защото такива, примерно Steam Summer Sale, може би дори и по-добри да вериш ще намерите там. Обаче, интересното на... И уникалното на този Epic Store Mega Sale е, че тия $10, които вие плащате по-малко като потребител, те излизат от джоба на Epic, а не излизат от джоба на девелопера или на публишера, който е пуснал играта за продажба в Epic. Което означава... Тоест, Epic плащат на публишерите пълната цена. Това, точно така, това искаме точно да кажем. Така. И това е мега за всеки девелопер и за всеки публишери, които искат да си продават играта, защото те не само, че могат да правят супер предложение, което за обикновения потребител, каквото и да се лъжеме, обикновения потребител иска да играе една игра и той иска да си я купи най-ефтино. Или ако може да си я дръпне от замундата, най-хубаво. Обаче, ако не може да си я дръпне от замундата и му се играе в мултиплеер, примерно, или с най-последния патч и не се е намерил някой, който да я кракне, това е или културата му е такава, че той си купува игри, а не ги пиратства. Това е нещото, което е насочено към точно този тип потребител. И това нещо ще удари зверски. Това нещо е още един месец и ще вкара мега много хора в Epic Store. Ако трябва да съм напълно честен, прокрадват ми се едни мръсни мисли. Ей сега, да си купа Hades, която е последната игра на Super Giant Games, която е Roguelite, който също е, който е мега красив и в момента е 7.50 и човек направо не знам какво правя, дали да дам пари на Epic или да не дам пари на Epic, ще го помисля още известно. Добре, време. Дай да кажем, все пак за какво става въпрос, защото тук говорим, нали, за тук говорим за положителните работи до момента. Намаления, готина работа, девелоперите, девелоперите се кефат, защото взимат пълната цена, потребителите се кефат, защото плащат по-малко, Epic се кефат, защото има
внимание към магазини, въпреки че това ще им излезе, преди, нали, образно казано през носа. Преди да им акаме, добре, само кажи, ама преди да им акаме, искам да кажа още едно нещо, което е положително и после мога да акаме. Става ли? То няма да е чак толкова. Добре, давай. Само иска да кажа, да добавя едно нещо, което е, че този тип нещо е нещо, което действително е полезно за индустрията, и ако бяха почнали с това нещо Epic, а не с ексклузивитетите, ще имат много повече успех. Е, сега е така. Добре, ти докато ходиш където искаш да си ходиш, аз искам да вметна какви всъщност са проблемите с това нещо. Първия проблем, най-основният проблем, идва от комуникацията на Epic с техните непотребители, с компаниите, с девелоперите, с пъблишерите, които съответно издават заглавията. И проблема идва от там, че Epic не са изкомуникирали като хората, че тази промоция се случва с... не искам да кажа всички, но с огромна част от пъблишерите, огромна част от девелоперите въобще не са били наясно, че тази промоция се случва. Има игри като Slime Rancher, игри като... забравих там друга коя беше, които по един или друг... по една или друга причина те са пуснали намаления на техните игри, които по принцип са, да речем, 14,99, което влиза в графа $15. Тоест, потребителите са могли да си ги закупят за $5. И девелоперите ще да получат пълната цена на играта. Те обаче са вкарали някакви намаления допълнителни. Игрите им са да около $11, да речем, $12 или нещо от сорта. И съответно те не спадат вече в тази категория, където Epic ще им направят допълнително намаление, така че повече хора да си ги купат, а девелоперите да се възползват от това нещо, т.е. комуникацията тук е била нулева. От друга страна, сериозен проблем се случва и с Supergiant Games, които Ники така изкоментира, че иска да си купи техни игри. Аз след тази драма, която се случи, малко и аз такъв съм. Вероятността да си купа тяхна игра е безумно малка. Безумно малка. И предполагам, че варианта да ми попадне тяхна игра в лайбрарито е ако я пуснат безплатно в Epic Store или ако има в някой Humble Bundle или нещо от сорта. Доста ми паднаха в очите. И тук проблема реално... Аз не знам дали от една гледна точка... Дали съм на тях повече или на Epic, брато, заради... Аз със сигурност не съм ядосан на Epic. Да, факт е, че много вероятно комуникацията от тяхна страна да е била нулева, да не е била добре изкомуникирана цялата схема и така нататък, обаче всички тия неща, които се случват допълнително, това те си вече директно от Supergiant Games. Те не са продиктувани от Epic, не са форсирани от Epic и това си неща, които Supergiant Games си решили. За какво стана въпрос? Нека обясниме на нашите зрители. Кажи го. Хадес мисля, че беше играта. Да, за Хадес ставаше въпрос. Да, това е последната игра. Не, мисля, ми беше дали за нея беше цялата драма или за друга. Мисля, че Хадес беше. Първоначално играта е на цена от $19.99. Което си е стандартната цена на играта. За толкова мога да влезете в магазина без каквито идеи отстъпки и просто да си я купите. От Supergiant Games обаче правят промоция на тая игра и нейната цена става $15.99. Тоест те пускат едни допълнителни... всъщност не съм сигурен дали беше 15.99, точно така. 15.99 е цената на играта след намалението, което е от Supergiant Games. И след... в смисъл тя играта си е намалена от... пъблишерите, от производителите на играта, и след като влиза в сила мега сейла на Epic, тази игра става вече $5.99. $6 мога да си купите Hades, която е последната им игра, най-актуалната и така нататък. Какво се случва обаче? Supergiant Games казват, ние пуснахме нов патч за играта, пуснахме ново съдържание, пуснахме това, пуснахме онова. Вече след като промоцията на Epic е влезнала в сила, те дигат цената на играта от $20 на $25 и махат намалението. Не просто дигат цената, махат и своето намаление. И изведнъж цената на играта с намалението на Epic става $15. При което става сериозна драма,
почват да коментират хора, ама как така, как ще правите такива неща, защо, нали, разбираме, че имате нови пачове и така нататък, обаче след като играта вече е намалена, вие как така дигате цената и изведнъж тази игра става едва ли не 2 трети по-скъпо, от 6 долара става 15. Е така от нищото, бам! При което от Super Giant Games казвате ми, да, то всъщност не е право това, нали, прави сте, не е готино така да се случва, връщаме цената на играта на... Са в момента на 19... 18,50 в момента. Най-вероятно 18,50 евро. Евро, да. Просто аз коментирам цените в долари, окей, защото... На 19 долара ще се върнем. Да, на 19,99, 20 долара се връща цената. Нека да закръгляме, за да е по-лесно. Връщат цената на 20 долара, т.е. 10 долара след намалението от страна на Epic. И казват, който си я купи тази игра сега, си я купува на тази цена. След като мине офертата на Epic, играта ще струва 24,99. При което всички хора са... Е, what the fuck? В смисъл, искате да ни кажете, че или си я взимаме сега на ефтиното, т.е. форсвате ни да си купим играта, или после трябва да платиме доста по-скъпа цена за нея, ако искаме. И оттам вече влиза в някаква такава легална борба, дали имат право Giants, Super Giants да правят такъв тип реклама, доколко е шейди това, как се случват нещата. И се влиза в един порочен кръг, където всеки почва да сочи с пръст останалите и да казва, вие сте виновни, а те да казват, ми не, ние не сме виновни. Значи... И лошата комуникация изначало, просто мога да видите до какво води. Човек, първо, по този начин работят, нали, позволи ми само за една секунда така. По този начин работи... Ма позволявам ти и една минута, без значение, говори. Така работят промоциите с цена. Ако не си купиш сега играта на тази цена, после не мога да я купиш на тази цена, трябва да я платиш повече пари за нея. Това не, тук е различно, защото не е различно. Цената аз говоря само, напротив различно. Не, аз говоря само за този хипотетичен случай. За това, защото ти го направи това, че изглежда все едно е лошо нещо, въртле. А кое? За това, че... Кое имаш предвид? За това, че те форсират лошо хората нещо да е, купуват... защото те след това ще... Те след това ще дигнат цената допълнително. Това е проблема. Добре, те... Да, аз цената мисля, че това е супер играта... смотно, което са го направили с това, че играта... я дигат на 25 долара в точно този момент. Обаче... Ама те ще я дигнат после пак. Това визирам. Защото те са върнали цената на 20 долара за промоцията. Да. Махнали си намалението, което имаха преди това. Cool. И след това, след като изтече Epic Mega Sale, те освен, че няма да имат намаление, ще дигнат и цената на играта на 25 долара вместо 20. Виж какво, тук идеята е някаква друга. Защото... Аз мисля, първо, значи мисконцепцията на ситуацията е следната, ако правилно съм си превел нещата, които се случиха с този Mega Sale и Super Giant. Super Giant си пускат собствена промоция, която собствената промоция е от 20 долара на 15 долара. И на 16 добре, мисля, че беше нещо fair enough, в смисъл пускат си някаква собствена промоция, те си казват това да. Е моята промоция и аз мисля спекулация е това, че те са си мислили, че тоя супер мега гига сейл на Epic е те какво си решат, братле, и те го пускат и те примерно са решили, че ще дискаунтнат, нали, цената на играта на тия пари и Epic ще им платят тия пари, че станала грешка. Които са че Epic ще им платят тия пари, които те са решили да си дискаунтнат. И след това да. Се оказва всъщност, че Epic им свалят още 10 долара отдолу, нали, надолу на това нещо. И те са такива, what? Смисъл, ние си мислихме, че е нашата промоция, но то още една надолу. В смисъл, това не е някакво странно е това. И те са решават да пуснат новия шит. Ай, това е малко лайняно, където го пускат точно в момента, ама явно са решили да яхнат вълната на този дискаунт и да направят възможно най-много пари в момента, защото се пуснали. Ма яхването на вълната е файн, това е окей, няма проблем. И да дигат цената, защото не дигнат цената в този момент за играта. Защото това се води изкуствено завишаване на първоначалната цена, ами на основната цена на продукта преди промоцията.
Това в Америка, доколкото знам, става за България и други такива страни, нямам идея как седят нещата, но в Америка това е незаконно. Смисъл, аз... Това е нещо, което те могат съвсем спокойно да ги осъдят за това, че пускат продукта на една цена, okay, т.е. $15, и след това вкарват промоция, с която този продукт става $5, обаче те казват, не, не, всъщност този продукт не струва $15, струва $25, за да може след промоцията пак да е $15, което е било цената на продукта преди промоцията. Принципно, разбираш ли? Принципно съм на същата вълна с тея, че това е един голям шит, братле, и не трябваше да го правят това нещо в момента, или ако го правиха в момента, това нещо трябваше да е обявено един месец преди това. За да стане ясно на хората, че когато дойде, нали, този момент на мега сейла, те ще продават новата версия на Hades. Защото това, което бяха пуснали за $20, беше Early Access недовършена игра, която е Hades. Това, което са направили сега, според техните думи, е играта, която е била преди, с още, да кажем, 20% контент отгоре. И те са казали, че плюс това е Early Access игра, и Early Access игрите през цялото време им се мени value proposition от това какво струва и колко да, неща има в играта. И те са решили да и дигнат price point-а на тая игра, защото са сметнали, че това е, че са доставили достатъчно допълнителен контент, за да може, нали, да оправдае тази по-висока цена. И тъпото е, че има логика в това нещо, при положение, че, нали, ако даваш един банан и после даваш един банан и една четвърт банан, ще искаш пари за един банан и една четвърт банан. Обаче тъпото в случая, нали, което те правят, е, че го правят по такъв бавно развиващ се начин, без абсолютно никаква прекомуникация, и хората се объркват и изглежда сега, че все едно това, което продават, е точно тая Black Friday шитня, която я правят компаниите по, нали, в световен мащаб, дето зависяват цените един месец преди Black Friday, за да изглеждат все едно са дискаунтнати, но всъщност не са. И тъпо е това, братле, не ми харесва. Обаче пък пичовете може би са били поставени от Epic в такава ситуация, че да трябва да тъсат по някакъв начин, абе, да се възползват ситуацията. Истината е, че от Epic не е имало правилна комуникация, това са самите факти. Това е нещо, което абсолютно никой не го оспорва, и това е нещо, което дори от Epic малко така осъзнават, след като пуснаха някакъв стейтмент и след това го едитнаха малко, за да... Защото първоначално казаха, че... как се казаха тия парадокс, които са на Bloodline. О, ти за това каза ли? Vampire the Masquerade. Ще говорим човек, след малко, е вече, но първоначално скандал. Са пуснали стейтмент, че девелоперите са известени за това нещо, пък после са едитнали стейтмента, че не са известени, защото те реално не са били известени. Не са били правилно известени. Начина по който ще работи точно тази промоция. Така че липсата на правилна комуникация от страна на Epic не го дискутираме. Това е нещо, което се случва. Това е самия факт и точка по въпроса. Случва се. Липсата на правилна и адекватна, как да го кажа, реакция от страна на Supergiant Games е абсолютен факт също така. Защото не можеш, след като ти си осъзнал какво се случва, е вече малко късно да тръгваш да дигаш цени, да правиш някакви такива пиниджийски работи и да обясняваш, ама ние сме направили това, ние сме направили онова. Просто приемаш факта, че това се е случило, танкваш си демиджа като пич, защото грешката е вече допусната, и от тук нататък ти трябва да намериш начин да оправиш грешката, а не да направиш нещата по-лоши. Тук си бият автогол в момента. Пример, съгласен съм, аз имах намерение по принцип да си купа Hades. В някакъв момент, може би не сега, не знам дали на сейл щях да го взема или по-нататък, но след тази драма, аз откровено казвам, вече не мога да кажа, че ще продължа да съпортвам Supergiant Games. Просто реакцията им, не казвам, че са лоши хора, но реакцията им беше неадекватна. Реакцията определено не им беше правилна, и това е нещо, което лично в моите очи афектира моя избор и моите решения да им играя техните игри и да ги съпортвам от тук нататък.
И на мене ми е тега, братле. Аз малко го игра Devil's Advocate, като говоря това нещо, нали? Защото в крайна сметка, нали, хубаво е да се видят и двете страни в нашите дискусии. Аз в, нали, голям процент от случаите съм съгласен с това, което ти казваш. И ти си съгласен с това, което аз казвам. Но ми струва, че си струваше да направим тая, нали, допълнителен нюанс да го покажем, защото аз си мисля. За мен най-големият проблем е с това, че Epic Store не са обяснили какво означава тоя Mega Sale. Те са казали, имам чуш, че са изпратили имейл: Hi, we Epic Store here in the hood. We doing a sale month. Next month it's gonna be great. We gonna give you money. Peace out. И хората са такива лудница. Да, бе, било е тъпо. Смисъл, не го дискутираме това. Това се е случило. Знам, по всеки, това е в корена на цялата. По всеки един параграф драма, няма комуникация. И виж как реагират различните компании на това нещо. Supergiant направиха това нещо с увеличаването на цената. Виж как реагираха тия пичове на Bloodlines Masquerade. Нека кажем, парадокс са тия пичове на Vampire the Masquerade Bloodlines 2, които си свалиха играта от Epic Store. Директно тя е за преордър в момента. Те, нали, да спомена. Да, тя е пусната на преордър и са преценили, че парите, които хората ще платят, са прекалено малко за тяхната игра, което сваля валюто на техния продукт, и те не искат да има промоция, не искат да има такава отстъпка на тяхната игра, и са казали не. В смисъл, всеки, който е успял да си купи играта на това намаление, ще получи играта все пак. Играта ще се върне в Epic Store, след като намалението изчезне, след като този мега сейл бъде прекратен. Но от парадокс са казали, нашата игра струва повече пари от това, въпреки че те ще си получат парите. Реално, те не губят нито една стотинка от цялото това нещо. И ми се струва като по-неадекватна реакция дори от тази на Supergiant Games. Аз виждам Supergiant Games, те са се опитали да изкарат повече пари от това нещо. Докато Paradox си спират парите, които ще изкарат. Ами... Значи, аз, за мен това е безумно. За мен това е безумно, да. Разбирам гледната точка на Оми, това обезценява нашия продукт, защото като се спре се едно, примерно, ако има хора, които искат да си го купат от Steam, те няма да си го купат сега, те ще чакат цената да бъде намалена, защото си казват, ми ти от Epic Store си го взеха с 10 евро по-евтина, и аз искам да взема 10 евро по-евтина, защото смятам, че това е цената, щом явно може при тях да е 10 евро по-евтина, ще я пуснат и в Steam 10 евро по-евтина, което може би в някаква вселена и в някакви пазари би афектирало продажбите и печалбата от играта. Но лично за мене е абсолютно безумие това и по никакъв начин не е адекватна реакция. Пак казвам, това е лично не. И пак казвам, лично мнение, аз тази игра няма да си я купа. Вероятно след 10 години мога да взема от някакъв Humble Bundle или ако има безплатно каквото и да е такова. Ако... Но ми не, просто казвам, защото там пускат някакви оферти. Ще взема, май. Ако не е Humble Bundle, да, но... въобще не ми я фали. Човек абсолютен дис за тая компания. Те са били такива, хората ще спестят пари, ние не искаме хората да спестяват пари, кур за хората. Ние искаме хората да... Искаме хората да харчат толкова пари, колкото ние сме преценили те да харчат. Нищо, че за нас това няма значение, защото ние ще си получим парите. За нас е важно. Това е точно на принципа. Не е важно на мене да ми е добре, важно е на Вуте да му е зле. На Вуте да му е зле, да. Абсолютно е това се е случило, което те са направили. И за мен е това много грешно. В моите очи тая компания не заслужава вниманието, което ще получи. Абсолютен дис за нея, абсолютен дис за лайняната игра, която ще изкарат. Може да е Game of the Year, може да е най-великото нещо, което ще бъде издавано. Но аз съм от този момент нататък доста анти тая игра. Предвид факта, че аз като цяло съм човек, дето много-много не играе синглплеер игри, не съм играл и предната, е доста вероятно тая въобще да я скипна и да не я и пробвам дори да видя точно за какво става на въпрос. Но за мен е това, което те направиха, пак казвам, е изключително голяма глупост, изключително голяма грешка. И в крайна сметка надеждите са ми това да бекфайер, не въпреки че най-вероятно няма да го направи, защото хората са толкова хайпнати за това, че излиза продължение на тая игра, че дори ако от парадокс кажете ми, всъщност ние преценихме, че нашата игра струва 700 евро,
и ще има 8 DLC-та, които всяко ще струва по 100 евро. Аз съм напълно убеден, че хората ще продължат да си го купуват това нещо, ще кажа да. В смисъл, ние сме много файн с това, няма никакъв проблем, ще ви даваме парите. Знаеш какво? Бех с по-балансирано мнение преди да започнеш да говориш, обаче след като така сериозно разви темата, ме убеди и мене, че това е shit move. Това е смотано нещо, което са направили. В смисъл, братле, те са такива, гледат нали своя кяр, обаче пък за хората е шит. Всеки си гледа кяра, нека не се лъжиме, всеки си гледа кяра, аз си гледам кяра, ти си гледаш твоя, Епи гледа техния и всеки гледа дискяри от всяка една ситуация в неговия живот. Въпросът е, че начинът, по който някои хора, наклона черта компании го правят, е, може би малко прекален, може би малко крайен, и в крайна сметка тия действия имат, всяко едно действие в нашите животи има последствия. Така както аз в този подкаст храна тоя Йоня, би имал последствия тия компании, по никакъв начин да не иска да работят с нас, ако някога по някаква причина биха се замислили да работят с нас. Така и такива действия от дадени компании биха имали това последствие, че аз ако съм бил имал намерението преди това да си купа техния продукт и да им дам пари, аз няма да го направя след това, което се е случило. Просто всяко нещо си има своите последствия и това е нещо, с което хората трябва да свикнат. Трябва човек да мога да застава зад действията и думите си, и така както аз съм сигурен, че те ще застанат зад техните, аз по същия начин застанам зад моите и права от моя гледна точка, въпреки че това е толкова незначително, че на абсолютно никой света не му дреме, че някой си там от България е направил бойкот на тяхното действие, на тяхното решение. Аз застанам зад моите думи и ще направя бойкот на тази игра, въпреки че пак казвам, това няма никакво значение за никой реално. За мен има. И аз ще се чувствам, че съм направил правилното нещо, което е важно за мен в случая. Добре. И за Epic Store Mega Sale, не знам какво още мога да кажа. Само да вметна. Да вметна, понеже преди малко споменах Slime Rancher, която е намалена и не влиза в промоцията. Oxygen Not Included е другата игра, която е намалена от девелоперите и всъщност не влиза в промоцията на Epic Store. И за съжаление, някой ако искал да се възползва от тия игри, да ги купи на 5 евро, 5 долара или там 5 паунда или каквото иде, няма мога да го направи, защото те в момента са под 15 парички. I have no idea, братле, какво правят тия. Още нещо, само да вметна. Вметай, пак, за малко да го забравя. Добре, че съм си направил някакви записки, между другото, за първ път си водя някакви бележки тук в една тетрадка за подкаста и ето, че добре се получава. Всъщност, това, което е проблем на Epic Store е, че те нямат кошница. Не можеш да си яднеш примерно 10 игри и да си ги купиш, да си ги чекаутнеш на един път. И имало хора, които... Това е непотвърдена информация, не е нещо, което официално е казано, но е информация, която индивидуални хора са споделяли в интернет. След като си купили 4, 5, 6 игри, някаква дадена бройка игри, техните акаунти са били заключвани, защото са били маркирани като потенциално скамерски акаунти, които се занимават с някакви такива шейди схеми. И разбира се, след контактване на След контактване на сапорта, тия акаунти са били отключвани съответно, защото това са били реално хора, които се възползват от промоцията и единственият начин да си купат 5 игри, които искате, да си ги купат една след друга, защото няма кошница. И идваме до момента, в който ето, има някакви липсващи функционалности на Epic Store, които ги има в GOG, има ги в Steam и останалите платформи. И са на привидно някакви супер базови, но ето, че тяхната липса мога да те вкара в неприятности. Не лепо, просто не е. Си е супер разправил. Смисъл, пичаги, има ли нужда повече да ви обясняваме за това колко е шибан тоя Epic Store? Смисъл... Не, стига, аз мисля, че е много крайно изказване. Нека казваме, че Epic Store е нефункционален, че не е развит и че има още много работа по него. Но това да казваме, че е шибан, че е такъв, че е онакъв, това според мен е крайно изказване, защото ето виж, тая промоция, която те ти дават в момента, никой друг магазин не може да ти я предложи. И в крайна сметка, ако ти си човек решил да си купи дадена игра, защо да не си я купиш там, ако е по-евтина? За мен няма значение къде е игра. Аз имам една точка, братле. Та точка... Каква точка?
Това не е тази точка, която си мислим всички. Това е една друга точка. Точката, която, която е предела, братле. Между Good Store и Shiban Store. И когато те правят някакви готини работи, обаче при това са направили някакви смотани работи и баланса на тия две неща е между двете неща е в лявата страна от точката, където е Shibania Store. Аз му викам Shiban Store, братле. Мога да има хубави работи в него, обаче като демонстрира всяка божа седмица не сме спрели да говорим за този Epic Store, братле. Писна ми, не искам да говоря повече за това, разбираш ли? Писна ми. Ми добре, стига няма толкова. Няма да говорим повече за Epic Store, освен следваща седмица, когато Epic ще направят някаква Epic Store, примерно взривяват Северния полюс. Следваща седмица в нашия подкаст, приятели. Epic Store правят Северния полюс Epic ексклюзив за една година. Ох, Jesus Christ, направо така. Еми, някакси... Добре, стига толкова. Да, окей, спираме, само кажа, че още съм на ръба за Хадеса, братле, не мога да се спра. Помощ! Добре, ще удържа. Но играта е мега. Anyways, да продължим с последната тема, която пък ни пренася на едно съвсем друго ниво на конкуренцията, а именно става въпрос за лайв, всъщност за стриминг платформите за игри. Такива каквито са Google Stadia, каквито са новите проекти както на Sony, така и на Microsoft в техните Xbox и PlayStation консоли. И ще бъде много интересно всъщност да видим как ще се развие този маркет в бъдеще. Защото за момента, нали, примерно на мен не ми пука за това. Не знам на вас по какъв начин ви интересува, но лично аз предпочитам да си играя игрите на моят компютър. Но някои хора би им било интригуващо това нещо и изглежда, че индустрията на там отива, защото Xbox и PlayStation правят едно ръкостискане и казват, че заедно ще работят по разработване и развиване на технологията за стриминг на игри, за клауд стриминг на игри, която е подобна на тази, която беше разкрита от Google, тяхната Stadia, за която сме говорили в предишни наши подкасти. Това е в общи линии нещо. Сега те започват да работят заедно. Това е някакъв много интересно отношение към въпроса и от двете компании. Две компании, които традиционно са опоненти, врагове. Обаче, врага на моя враг е мой приятел, в случая се получава, където Xbox и Sony са принудени явно да си стиснат ръцете и да работят заедно, за да победят Stadia, която навлиза с главоломна сила в този пазар. Мали! Не знам. Аз не мисля, че Stadia влиза където и да е с нещо главоломно за момента. Човек, ти лут ли си? Те са толкова... Тот беше такъв хайп около това нещо и те показваха разни неща и за техния лоудинг тайм и не знам си какви. Може би най... А Google имат такъв рич огромен, че Sony и Microsoft не могат да им стъпат на малкия пръст. Ти дори да геймваш на Mac, на Linux, на Windows, на PlayStation, на нас какво си, някъде там има един Google, който седи, братле. На мобилен телефон да гугълваш, братле. Значи не ми кажете там хората с iPhone, че от Safari-то влизате в Yahoo или където и да е. Влизате си в Google да се търсите. И естествено, че веднага ще ви излезе реклама като джиткате, защото Google знаят всичко за вас. И веднага ще ви пробутат една Stadia на промоция. И Sony и Microsoft са такива... Не. Няма да позволиме това. Не, според мен това е нещо, което е супер яко. Аз много се радвам, че компаниите са го приели това при сърце и така са се ангажирали да развиват клауд гейминга, защото каквото и да си говориме, така както мобилните игри завладяха
гейминг пазара, така според мен и стриминг платформите за игри ще завладеят пазара след време. Просто ще бъде много по-лесно да си купиш един контролер за 50 евро и след това да даваш примерно 15 евро на месец абонамент. Пред това на всеки, да речеме, 3 години примерно, да даваш по 4000 лева за компютър. Просто като теглиш чертата, ти излиза много по-далавера. Много по-лесно също така и много по-достъпно, защото ти реално с помощта на този контролер може да си играеш от телефона, може да играеш на таблет, може да си играеш на телевизора, можеш на някакъв специално пригоден 144 Hz монитор с G-Sync и така нататък да играеш. И е нещо, което трябва да се случи според мен. Просто нещата си отиват на там. Доста хора ще си скефат и на това, че ще се спести място в техните, на техните бюра, в техните къщи или каквото и да е. Ще се кефат много хора, че ще им е супер лесно, защото няма да трябва да се чудат дали от поредния недъгъв сайт да си купат топ геймърска машина, която е с топ видеокарта и с не знам си какво си тъпо описание написано в кирливия сайт. И няма да трябва да се притеснява толе, спря да ми работи компютъра, какво да правя, къде да го носа, трябва ли да преинсталирам Windows сега, имам вирус и всякакви други такива тъпоти. Така че нещата там ще се развиват. Дали ти харесва на тебе, дали ми харесва на мене, това няма никакво значение. Нещата ще се развиват и тая колаборация от тая колаборация между две враждуващи компании, между Microsoft и между Sony, просто показва колко при сърце те взимат нещата и реално колко сериозна им се струва тази, образно казано, заплаха от страна на Google. Това потенциално завземане на пазара с евентуалното доразвиване на Stadia, защото няма какво да си говорим, няма какво да се лъжиме. Stadia въобще не е в състояние в момента да завземе пазара. Просто тия тоя input lag, който има и другите недомислици и другите неща, които не са напълно окей за тази платформа за момента, не мога да се конкурират с това да си имаш 4K конзола вкъщи или 4K компютър, на който си играеш последните модели игри. Модели. Това какво казах се едно класико. Да, факт е, че конзолите и компютрите на този етап са по-доброто решение и не все още напълно издялка на тази концепция за клауд стриминг за игри. Обаче натам, нали, ти сам каза, натам отиват нещата и ако се подобри технологията, това нещо ще позволи на всичките тия играчи да навлязат в тая среда и очевидно, още от следващата генерация конзоли, ще имаме един Xbox със сигурност, който ще го поддържа това нещо и директно въобще няма да има вход за диск, ще има чисто и просто Cloud Gaming. Това е по-различно, защото това ти е като все едно Steam-а. В смисъл такъв, просто си взимаш играта от стора без да имаш диск, това е... Ма не ти говоря за това, аз ти говоря за това. Нали, Xbox имаше две версии. Едната версия беше някаква по-маломощна, която единствената и работа е да стримва игри. И въобще... Не. Единствената и на нея работа беше, че си сваляш игрите от стора. И за стримване на игри. И пак си купуваш игрите. Това беше също идея. Има и тази функционалност в новия Xbox. В смисъл, добре, може да не е само за това. Може да е като обикновения PlayStation, не PlayStation Pro, нали, ако направим това сравнение с Xbox-а. Ще е някакъв, нали, не чак толкова мощен инструмент за гейминг, който едното му нещо ще е да си сваляш игрите от стора, без да имаш просто диск, а другото нещо е да се използва за клауд гейминг. И това беше едно от нещата, които се включват в тая конзола като предложения от Xbox, за да я продават. Нали? Това беше по тая информация, която гледахме тогава. И PlayStation, ако вкарат нещо подобно също, което очевидно те имат интерес да направят при положение, че Microsoft споделя с тях тази технология Azure и Azure AI, естествено, за Artificial Intelligence на техните игри и технологии. Реално погледнато вижда се, нали, че
Натам отиват нещата и в PlayStation и с тази Stadia и с тези други компании сателитни, които никой не знае за тях, обаче и те имат бизнес в тая, в тая сфера. Нещата загрубяват и двата гиганта в конзолите са решили да си стиснат ръцете и да, да работят заедно в тази посока, за да, за да могат да продължат да държат тези главни места в, в продажбата на, на игри. Има една много интересна информация, вратле, която ми попадна днеска и тя е свързана с... въобще няма нищо общо с това. Ако искаш, дай да доразкажем за това, защото много искам да я споделя, защото ми е така... Не, аз нямам какво да добавя повече. Смисъл, това е самата идея, че просто двата големи конзолни гиганта се обединяват в борбата срещу съзряващия на хоризонта враг Google, който се опитва да им вземе, да им изземе клиентите, да видим какво ще стане. Просто времето ще покаже. Не мисля, че има какво cool, да коментирам cool, cool. повече. Значи, така, че, в точка. Япония, вратле, Switch-а е, Switch-а е, е селнал в момента повече бройки, отколкото последния, отколкото PlayStation 4 върта. Switch-а, дето излезе с няколко години след PlayStation, с 2-3 години, мисля, че излезе след PlayStation-а, е продал повече бройки от PlayStation-а в Япония. На Nintendo конзолите, гледах една графика, една статистика наскоро, на Nintendo конзолите са най-продаваните конзоли на пазара. Те което пръскат. Лично за мен е доста, доста парадоксално, доста потресаващо, като си има предвид, особено пък за Switch-а, като си има предвид колко useless е тази конзола. Не знам. Пробвай, смисъл, може път ти хареса. Това е самата конзола, хардуера, че не знам какво ми стане, мога тази дума. Хардуера на конзолата, имам чувство, че е като на някакъв телефон на 15 години, качеството на картината е около минус 4p и единственото нещо, поради което аз виждам някой някога да си купи Switch е... Как се казваше... Как се казваше тази Зелда? The Legend of Zelda. Последната Зелда. Разбира се. The Legend of Zelda имаше още някакво... Без значение, имаше нещо допълнително нещо към си името. Нещо си, Breath of the Wild. Breath of the Wild, точно така. Да. Единственото нещо, заради което бих видял някой някога да си купи Switch е точно тази Зелда, като иска да изиграе, защото всички коментират колко е добра. Явно играта наистина е някаква много добра. Аз лично не виждам абсолютно никакво друго приложение на тази конзола, предвид факта, че струва повече от най-евтиния PlayStation, който със сигурност има по-добри ексклузиви и като бройка, и като качество. Айде, добре, няма говоря за качество. Като бройка има доста повече ексклузиви за този PlayStation. Качеството на картината, което мога да ти изкара на един телевизор, е много по-добро от това, което мога да ти изкара Switch-а. И реално единствената разлика е това, че не можеш да си го носиш в метрото. И е тук си. Което е някакъв основен selling point явно на това. Обаче пак не виждам защо би искал да играеш на... да си играеш на нещо за 800 лева в метрото, при положение, че тук е малко спойлер алърт, имаш телефон. И се буквално мога да си свалиш. Питове, ви имате телефон или? Освен, нали, ако не искаш да играеш Зелдата, мога да си свалиш супер яки други игри, които да са същите като това, което мога да играеш на това нещо, на този таблет малък. И ще спестиш някакви 800 лева, които мога да ги дадеш, примерно си купиш игри от промоцията на Epic Store. Примерно. В смисъл, не знам, за мен е, пак казвам, за мен Switch-а е най-безумната конзола, която имаме на пазара и е просто олицетворение на проблемите с гейминга в момента. За това как хората дават пари за някакви неща, които не струват тия пари. И как масата се движи просто от някакви трендове и някакви неща, които някой е казал, това е супер яко. В смисъл, пич, ти осъзнаваш ли, че ти можеш 15 минути докато си в градския да играеш? Това са 15 минути, дето ти не мога да ги играеш, ако имаш PlayStation, ти не мога да си го вземеш.
И дори, примерно, 2 часа да ти, ако живееш в моя квартал, където аз живея, ако си от Враждебна и трябва да пътуваш до Люлин, ще ти е, примерно, 1 час в посока и ти си такива, 2 часа на ден, дето мога да геймиш, ти ще мога да играеш, уау, уау, давай купувай тази неадекватна конзола, която по принцип за нищо не става от гледна точка на хардуер. Обаче ще мога да играеш, ти осъзнаваш ли? Ще казвам, да, пич смисъл, или просто мога да си взема една книга, която ще ми доста повече удоволствие ще ми доставя. И въобще няма да мисля дали има батерия, дали няма батерия и ще трябва просто да си извада книгата и да чета и пак ще се забавлявам, пак ще се ентертейнвам. Пак казвам, единственото нещо, което някой някога би имал причина да си купи Switch, е Зелдата. И в някаква степен може би Марио игрите. Може би, някаква степен. Fair enough. Така че от моя гледна точка 100% дис за Switch. Аз съм имал възможност за, от гледна точка на финанси, съм имал възможност да си го купа. Имал съм възможност да си го взема за по-ефтина цена в Англия, докато живеех. Съм имал възможност да го взема за под 200 паунда, което да речем, че ще ми излезе около 400 лева, което е на 50% спрямо това, което се предлага, грубо говоря, спрямо това, което се предлага в българските магазини като чисто нова. И въпреки това ми се струваше с, може би, въпросната цена ми се струваше 50-60% повече от това, колко трябва да струва реално тази конзола. Аз не мога да си представя, че тя на чисто нова, на SRP в магазина, тази конзола е над 200 лева. Това за мен е толкова безумно, че не мога да го опиша. Аз даже съм по-склонен да си купа тоя Vampire The Masquerade, който свалиха от Epic Store, и съм склонен да си купа Hades-а повече, отколкото съм склонен да дам пари за Switch. Направо с тия сравнения уби. И те, това е. Ти предлагам да приключваме вече. Ами време си, защото време си е, доста позабавихме. Доста си поприказвахме, да. Естествено, драги слушатели, това не е нещо ново за вас, ако сте достигнали до тук. Тайната дума днеска е живовлек, така че така че знаете какво да правите в коментарите, ако стигнете до тук, живовлек, това е. Миналия път само един човек имахме. Двама имаше, които бяха написали. Двама ли бе? Двама чушкопека имахме. Мейн! Да са живи и здрави, пожелавам им да много... Еми, кой е втория? Е, в коментарите трябва да ги видиш. Е, братле. Ами, Диди. Диди и Калуянката. Диди е първи. И още един. Е, не знам сега, трябва ли да гледам, дай ще влезе в фейса. Е, задължително, и... това са хора, дето трябва да шаут-аутнем, смисъл, what the fuck, това са ни най-верните фенове, ако не ги шаут-аутнем тия хора, ние не, какво правим с живота си, ние буквално го правим заради тия двама човека. Лети, двама човека, Диди, не се смей. Добре, заради този един и половина човека. Е, какво кажеш, Диди е половин човек ли? Аз ти сме един и половин човек, то само на нас ти показва това. Ето, Калуян и Диана Станчева. Това са Калуян Райков. Микала, мерси, Диди. Патвам те тук по рамото, мерси на тебе, че ни слушаш глупостите. Надявам се, че ще имаме 50% увеличение за следващия път и ще имаме трима човека, които да напишат ключовата дума. Блес RNG. И в общи линии мерси на всички, които са стигнали до този момент, без значение дали ще напишете думата, без значение дали сте скролвали просто за да стигнете до края. Безкрайни благодарности за вас, вие сте причината да продължаваме да го правим това нещо. Вече 2 месеца, 8-ми епизод на нашия скромен подкаст. Ще се чуем отново с вас следващата седмица. Лек ден, лека вечер, приятна сутрин или там абсолютно каквото ви време да е, в което слушате подкаста. И до нови чуванки. Чао от нас.